в Твоето присъствие. Бъди милостив към нас, Господи, смили си за нас. Каквото сме Ти оскърбили, прости ни. И от сърце прощаваме на всички човеци, били те живи или мъртви. Днес католическата и православна църква празнуват празник за покойниците и ние те молиме от покойниците, ако някой е съгрешил против нас, ние от сърце му прощаваме и те молим и ти да му простиш. Милост, Господи. Бъди милостив, Господи, за душите на всички наши близки, приятели, роднини и неприятели. Бъди милостив, Твоята милост е безкрайна. Амин. Благослови това наше събрание. Молиме Ти за Твоята благодат и за Твоята сила. Слава да бъде на името Ти и благодарим Ти, че Ти с жертвата на Голгота на кръста изработи тая сила и тая благодат да се даде на човеците, на грешните човеци, които сме всички ние. Молиме Ти за Твоята сила сега за изцерение на тия хора, които имат нужда от изцерение. Амин. Молиме Те, изпрати Святия Дух върху това събрание. Да, Господи. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти, действай с Твоята много различна благодат, души святи. Утешавай, Ти се наречен утешителя, оживотворявай, защото си животворяш Дух. Молим Те, изцерявай ония, които имат нужда от изцерение. Благослови ни, помилвай ни, Отче святи и правени, молим Те, бъди милостив към всички нас. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Може да седнете. Господи, молим Те за сестра Русица да я помилваш. Ние Ти благодарим. Тя е била болна от рак. Сега няма никакви ракови клетки. Има болки в тялото и ние Те молим и този инфективен, този демон на рак, който се опитва да се измъкне отново в това осветено и церено и благословено тяло, да го смъмреш и да напусне ставите и костите. Болестни души в името на Отца, Сина и Святия Дух ти заповядам, напусни ставите и костите на сестра Русица и отивай там, където Бог ти определил място. Не се връщай и не обреждай друга душа. Господи, каквото ти е съгрешила, бъди милостив. Прости, Господи, и помилвай. Ако срещу нея си изговорени клетви или заклинания или други старински дела, унищожи ги, Господи, защото са дела на дявола. Молиме Ти сега и цери костите и ставите. Молиме Ти, Господи, дай съвършен или съвършено здраве. В името на Отца, Сина и Святия Дух, бъди и церена. Амин. Наши гъбка с червено чедърче на бели точки с бяло пънче. Значи, отворена книга и виждам, че изказва Библията. Нека е така по сега се отворим. Чети Библията и вярвай, но се пази от съмнение. Отпусни съмнение. Рака е демон, дух, който е изчезнал. От тебе не може, но се опитва по друг начин. Да, като лъчки има на бузата. Като лъчки има на бузата. Петулъчки. А, петулъчки на бузата. Ами, първите и тия петулъчки. Не знаеш? А гъбката? А? Още рече гъбката. Гъбата. Не представя, когато може да заедеш това черна. Това гъба беше. Червена. Червена. Ще ви тя отрова. Да не се тровиш на теж. Лекарство. Бил ти. Какво отрова? Може да са петолъчките, точките на. Дела си с това една партия? Не, никога. Ами, огледай си дома, може да имаш пък
литература не получава, те такова го прави едно. Това, което имам като откровение, два пъти ми се повтори. Оние, които имат Бог, Христос и ставите, боледуват, защото са непокорни. Непокорни. И роптаят. Верите. Непокорни и роптаят. И мъркат. Заплата ми, малка пенсията ми, малка тия грабители, оние грабители. И постоянно мъркаме. И за това и за тия заболяват. Слава на Бога! Вече се предрака, не са толкова изпъкнали. Продължаваме. Аз за нея видях през седмицата едно бяло Бентли. Вече от Сашона Бентли. Бяло Бентли. Не знам кола. Това е кола. Това е много скъпа кола. Тие скъпите кола. Тие иде от колата. Вършите работа. Карам си нещо на 14 години, защото фарширам. Господи, молим ти за сестра Ивана, благодарим ти за подобрението, но те молим за пълно изцерение на щитовидната жлеза. Молим ти за съвършен мир в душата и съвършено здраве. Господи, укрепи и вярата и това изцерение. Благослови и Кирил, пази го от лоши приятели. Моля се, пази и по пътищата, пази от всяко зло. И да чуем от нея за съвършено изцерение на щитовидната жлеза. Благодарим ти за подобрението, благодарим ти за здраве Ивана. Амин. Значи виждам една гребка, нарисуван един файтон, който си по-малки корела. Файтона и кочияше и конете са в черно, а на другото е на бяло хубаво. Гребка. Значи вече проблеми с някои хора. И не си клопник на личността. Не, имам проблем с... чакам един договор. И този сте. Един човек, да се казва, че ми 12 чакам този договор. Ото имам вече за... Ще притесняваш. Да. И ще пристигна на малко бабо. Нема да е със самолет, а това е то. Не само, не може да притискаме, защото не мога да се качва, не мога да се качва. Но тя има и други проблеми. Предполага, че това може да учитаме да се отглежда от която качеството за заставност. И те може да изцели Господи, да покоя вирусно заболяване, да измръз вирусите в вирусите. Всички вируси, бактерии, в устата на, в гърлото на сестра е да и мръсите изчезват в пивите. Болести с душе, в пивите ли с ван. Освободя! В пивите ли с напусти, освободи гърлото. Освободи гърлото ви. Освободи я, сега я освободи. Отиви там, където Бог ще взе обяд. Господи, да просите до щитовидната жлеза. Моля се и целия, ти си сътворил всички органи системи човешкото тяло. Прегледай ли на твоя небесен седен и каквото има вредено. Възстанови Господи. И цели Господи. Спаси я Господи и помилва я. Благослови Теодор. Благослови Тонио и целия дом и род. Слава да бъде ли. Амин. Първо видео е на бяло. Това е някакъв дух, който е души. Ама Антонио видя една змия и после към напълнихме, пък и живе на ходия фамина. Един човек се качва по една пещера да излиза. Тази каква е за мен да му нищо. Тук е, не е. Защото не мога да намеря сречина, са да кашля. Ами, гледайте петолъчки и... Гледам. Книги.
А мишката е дух, така. Това е моторна. Това е малък вече, дух, но е пак моторна. Ако си. Моторната е домашната молитва. Домашната молитва трябва да се усили, да се усили. Като се молеше, виждам сестра Елик се кръва. Нещо говори, говоря, не мога да говоря. Нещо пред нея има нещо. Пречи на вижението към нея. Пречи. Аз съм се разкарах като хора. Към ти си виновна да поведува, да знаеш, гориш във пада, покрай се. Добре, ще се моля за те. Моля за те. Не знаеш. Поканете ли? Кажи. Да? Да, да. Ела, кажи. Ела, тук е при нас. Най сега да се поболи. Ай, ти най-бързо. Ратори да прочете една глава. Вие се молете. И ти, и тя, всички се молете, защото молитвата изправя душе. Клюките развалят, молитвата изправя душе. Може да има в нея вина, като има негативно отношение. Тя е майка на Анатолий. Отношението към нея, към него, се отнася и към тебе, и към внука. Но не всеки го разбира. Ако ми се обади, тя помоля и тя да си промени отношението, защото и тя ще пострада. Тя няма да и се разбира. И дела е Бог. Абе, вие по канатите ще вие да си помоля, да си помоля и да ми прочити една глава. Нека тя да се моли. Има значение. Ето вижда, че щом се дава, значи в нея има смина. Казва и за Стоян Костана. Оправи. Седмицата са много късни. Да. Са много лица. Са много хора. Аз се дам и държава. Аз не бъдам Стоян. И така хората тръгнаха да ме върваме. Това е и аз. Никога да време чудо от вас. Така много учени. Така много. Де ти трябва да изглежеш на Бога? Господи, ние те молим за Татьяна, ти знаеш най-добре. Аз вярвам, че той е съден от Бога и тя трябва да излезе напред, да седне отпред да молитва. Молим ли ти да я прегледаш всички органи и системи в това тяло? Душата й, духа й, моля ти да ги прегледаш, Господи, и да я освободиш от всяка демонична връзка. Разкъсай всяка демонична връзка с духа й. Спаси душата й, Господи, и помогни й да прости на всички човеки, а ти прости всички грехове, неправди и беззакони. И те моля да изцели всички органи и системи. Ако има някаква опасност за здравето й, моля те ти да я изцелиш сега и да я опазиш напред, да не се разболя. Молим ти за синовете и благослови ги, помилвай ги, привлечи ги към себе си, Господи, събери ги с верни другари и приятели и опази ги от всяко зло. Амин. Първо една кола се ремонтира и после един вентилатор бърче. Ами проветряваме на на ума и на тялото. Чисто. А колата? Колата да се ремонтира, но по-добре за ми те. Въздарови се. Кръвта на Господ Исус Христос му очиства от всеки грях. Кръвта на Господ Исус Христос му очиства от всеки грях. И в неговите рани аз съм изцелен. И в неговите рани аз съм изцелен. Господ Исус Христос е моят спасител. Господ Исус Христос е моят спасител. Ако си покоил Святия Дух, няма да може да кажеш тия други. Абе, лъжи ти дявола, бе. Богуй, как си го покоил Святия? Как го покоиш, кажи? Е, как послува Бога ли? Какво направи? Просто помисли по някакво ми идва такива. Тия помисли не са твои, бе.
но когато отвърля и си отварям устата и по едно време се имам, не мога да ви... Ама противете се на дявола, бе. Писано е там, противете се на дявола и той ще бега от вас. Оплакват ми се, сестри, братя, ами молеле, идват ми такива помисли. Ами може да идват, идват и на патриарха, идват и на президента, идват помисли. Ами противете ми се, дявола е, махай се от мене. Ами, говори ми, вика, еди тук, няма Бог. И какво да правиш? Ами ще му кажеш, има Бог, дяволе, жив е Господ. И той ще бега от те, какво се плаши? Ако дойде така, спираш, веднага и му казваш, Сатана, има Бог, Господ е жив. Господ е жив. Така, виждам един кладен с макара. Обаче на макарата няма въже, но до ръчката стои човек и кладенец е осветен от слънце. Ако си заден, че пиеш от живата вода, какво значи да пиеш от живата? Четене, четене, четене Божието Слово, за то да дойде в главата ти тук, да идва таки. Освен това, пейте ги тия песни, пейте тия хубави духовни кипни и песни. Това са молитви, това са и мелодията и текста е даден от Святия Дух. И вие фактически изговаряте и пеете това, което е дадено от Святия Дух. И те ще побегнат от вас, тогава, когато вътре във вас и Святия Дух. Кога ще бъде във вас? Когато Словото му е във вас. Четете, четете, четете и това Слово Боже идва в главите ви, остава и почва да разсъждавате върху него и то пребъдва във вас. А като гледате там филми такива престъпни и срамотни, и ми тия работи ще идва в главите. Това дето го гледате по телевизия. Повече, повече е това ти се казва. Кладеница, дълбоко, чети, мъкви. Мисли това, което четеш. Господи, молим ти за Твоя раб, да го защитиш, да го опазиш от тая лъжа на дявола, че е похудал Святия Дух и че е загубен и безвратно, безвъзмездно загива. Ти си умрял за него. И прояв както си на Голгота на кръста. И това сега те молиме да го развърши, да освободиш от това. Хулен и богохулен дух, който се промъква в мислите му. Душе, болестни, зли, нечисти, богохулни. Излез в името на Исус, напусти тялото му. Отивай там, където Бог те определил място. Заменяме те с дух на сила и любов и себевладение. Господи, изпълни го със Твоя мир. Да не стане мир в духа му и душата му. И здраве на тялото му. Амин. Един текстина, изцяло в черно облечен, с черен клинец. Стегни се като войник. Стегни се като служил ли ти войник? Не. Не. Господи, молим те за брат и Виктор, за очите. Изцяри очите му, Господи. Мили се, Господи. Ето ние разгледахме миналия път лепо родение, че ти го изцери, намаза кълчица, плюна, намаза кълчица и го прати за смисъл си ти в Силоам, което значи пратен, но има и такива изцерения като Вартимей, който викаше, помилвай ме Господи. И ти го попита, какво искаш да прогледаш? Прогледай твоята вяра, ти изцери. Затова предай вяра на брат и Витър, че ще прогледне съвършено, ще се оправят очите му и зъбите му. Дай му съвършено здраве и съвършен мир. Изцери го, Господ. Помилвай го, Господ. Спаси го, Господ. Амин. Поласа запалени фарове. Поласа запалени фарове. Запален и фарове, да, добре. Добре, казвай, брат Иван. И череп, череп с наредени зъби. Как те трябва? Вече чух това, за да прави Димитър. Вяра има, печки има.
има и пречки. А, пречки, да. Не знам ти си. Човек, на когото не си простил, жив или мъртв? Мисли. Е, има пречка. Нещо по друга. Виждам една бариера. Червено-бяла бариера. А също видите, не бъде това нещо. Гадал греховете на прелюбодейство с райка. Греховете на прелюбодейство с райка. Е, ти си го изповядал? Да. Пак ги изповядал. Мисли, че това е. Да. Ема, имаш и връзка пак с това. Знам и телефона. Знаеш и телефон. А за какво ти е телефона? Да и се обадиш. Да ти дойде на гост. Е, извърли телефон. Е, това бъде. Да се драскай телефона, не го изпълни. Да драскам телефона. За драскай телефона. За какво ти е? Бягай. Бягай за душата. Брат Иван, казвай. Чам, един генерал. Да. И аз мисля да му кажа, ти не си генерал, а ти си ангел Божи. И той ме пита, как си? Викам, слава Богу, добре съм, готвим се, утре да отида на църква за сватби, моя Бог, само го казал. Добре си го казал. И той изчезва. Добре си го казал, добре. Господи, молим ти за брат Иван, укрепи здравето и силите му. Ти си пратил ангела си, Господи. Не знаем, има различни ангели, гласи, сили. Той е имал униформа на генерал. Ние те молим да го пазиш, да пратиш ангела си, да го пазиш, да не се препъва, да не се нарани, да не настине. Но да бъде жив и здрав, благослови него, сестра Мария, Тервел, пещерите му, внуците им, Господи, благослови целият дом и род. В Твоите ръце ги оставяме. Амин. Господи, молим Те за сестра Сашка, ако и тя роптае, помогни да престане, да не мръмка, да не роптае пред Тебе, пред власти, пред държа си. Дай сили, Господи. И цели колената, и цели кръста. Помогни, Господи, мили си за нея. Ти си започнал да изцеляваш. Получила е подобрение. Но също ни е пресилваме тялото си, не си даваме сметка, че с това съсипаме здравето си. Ние те молим и да я помилваш, да я благословиш. И да изцериш костите, ставите и кръста, болките в името на Исус да напуснат. Амин. Един бил файтон, обаче разпрегна. Много си разправи. Господи, молим те за сестра Здравка. Съвършете и цареш. И сърцето, защото много се изглобяваме и сърцедиене. От тези дни бъбрек, чудесен на заболя 3-4 дни бъбрек. Молим те, Господи, да изцериш сърцето й, да изцериш бъбреците й, да изцериш ушите й, да изцериш очите й. Прегледай, Господи, всички органи и системи да бъдат регенерирани и възстановени в тялото на страх Здравка. Изцери я съвършен. Дай съвършен мир и съвършено здраве. Твоите ръце оставя. Амин. Елоин, нещо да не си правила, Елоин да не имаш дом. О, аз съм против тези неща. Носа боли ли? Крема, имаш? Ама крема, да, но има така, слагаме ти капки. Ама тия капки да не ти увреш на здраве. Спрей, спрей. Спрей специално спрей. А, да, това може. Господи, молим те за Симеон. Той е кръгъл сирак. И ако тази жена се опитва да го съблъдава и да го похвали,
ако тя живее незаконно, ние те можем да поставиш преграда, да я изобличиш, а него да го защитиш и да го опазиш. Не знаме колко страшни са тия песове на морално разтление и разврат. Това е самотна майка, Господи, да я смириш, да я доведеш за покаяние, за да не погуби душата си. А Смирно да защити, упази в Твоето име. Амин. Възможно е, аз сънувах сън, но ще че някаква жена в Мири Жук, ходи едно дете. Има ли дете? Има дете, да. Има дете. Самотна майка и ми казва, брат Петре, да се освободиме от тая малка божествена благода. Може да има малка, ефти. От ефтината благодат. Явно тази жена е фалшива християнка, блудница, Господа я защити за нея. Не виждам друг. Също. Ще се молим и ще се молим Господа да може да го защити. Правда. Наказа. Слава да бъде живи. Амин. Не го насилвай.
Казва с кои не го разбира. Али чуете това? Казвате на Бога за Него, повече казвате на Бога за Него, а на Него малко за Бога, а на Бога повече. Предлагай го, види, ето ти видиш, че има малко подобрение. Има, да, има слава на Бога, има. Пак, вторито, третито. Господи, молите се за сестра Рогалия. Народа казва, болен ли си бил или болен си гледал. Молите се Боже за този дом. Мрак и тъмнина има в душата на нейната дъщеря. Христина, укрути този нечестив дух, който атакува Христина. Нека настане мир в душата на това момиче. Господи, спили се за този дом. Помилвай твоя дом. Спили се за тая душа. За тебе е писано в Божието слово, че ти освобождаваш насилваните от дявол. Христина е насилвана от дявол. И ние те молим да я разбереш и да я освободиш. Спили се за нея. Благодари ви. Амин. Църквата е чашата на кръвта на Господ Исус. Да не би да си вярвал ти, че това е само символ. Да не вярва, че е само символ. Не. Това е кръвта на Исуса. Ще кажа така. Това е кръвта на Господа Исуса Христа, която спасява всеки, който повярва в Него. Амин. Това ще кажа. Това е църквата, да знаеш. Жената е църквата. Овчари пасят нощна стража в небето много свети. Една се спуска по нишко слиза и силно, силно плеси. Пява вчера цял ден. Господа,
Stop.
677, добре е да се изправи. Чаша и му казва това. Не съм, брат Петър. Видание. Действително застана до гардероба и държи в ръката си една чаша с вино. И почнава ми говори, друго нищо не каза, само какво казваме, кога даваме Господната вечера. Брат Иване, това е кръвта на Господа Исуса Христа, която се проля на Голготския дървен кръст за мен, за тебе и за всеки един, който вярва, че Исус Христос е син на живия Господ. И ми подаде чашата и аз се изпих. И като изпих и върнах чашата,
Та е същата тук, къде даваме на Господа вечер. И като и върнах чашата, тя изчезва от стаята. Добре, сега сестра Ваня е църквата. И тя казва на брат Иван, а чрез него Святия Дух, че това е кръвта на Господ Исус Христос. Защото аз съм слушал от амвоните да се говори. Това не е кръв, това е символ. Това не е причастие, това не е хомка, това не е, това е символ. Не е символ. Когато аз сънувах сън, че когато брат Количев държи чашата, една струйка кръв отива върху чашата. Кръв, това е кръвта на Исус. Не ги слушайте тия фалшиви учители, това е символ. Нема символи. Това е кръвта на Исус. Само, че Господ така го прави, че ние да го пием като вино. А това е кръвта. Направи ли водата на вино? Направи. Не може ли да направи виното на кръв? Не може ли той, Твореца на Вселената? А тия същите проповедници казват, как ще е кръвта, то още не беше разпънал, когато направи Господната трапеза, когато установи. Още не беше разпънат. И философстват. Но ето Господ чрез това, аз вярвам, че това е от Бога. Запомнете го това. Това е кръвта. И тая кръв ни очиства от всеки грах. Оня, който взима символ, със символа ще си отиде. Оня, който взима вино, с виното ще си отиде. Ако иска да бъде освободен, очистен и спасен, да приеме, че това е кръвта на Господ Исус Христос. Кажи, брати ми. Миналата събота, като се прибрах от тук, не може да кажа, като казвам ми Борисова, кой е коренната област. Неделя имаше Господна вечер. И аз се помолих преди земля хляба, казвам Господи Исус, сега Твоето земно, Твоето тяло. Твоето тяло е съвършено здраво. Моля, и ако има нещо вредно в твоето тяло, да изчезне. Да бъде воля да ти. Неделя сутринта, взимам, понеделя сутринта, няма нищо. Няма нищо. Това е. И сега ще има Господна вечеря. Помолете се, това, което е вредено, да бъде изцелено. Телото на Господ е съвършено здраво. Така че това е телото му, това е кръвта му. Кой какво ще да ви каже, това е тяхно мнение. Това е техно философско мнение, обаче ние го приемаме, че е тяло и кръв Христови. Още нещо искам да ви кажа. Вие знаете, че една капка капна върху ръката на Антонио. И Антонио каза, няколко дни ми гореше тук ръката. От вино ще му голи ръката няколко дни. Кажи, стравай. В тази връзка искам да кажа едно видение на моята майка. Тя се тръгна ми брата, да не знае, защото тя го казвала винаги, когато имаме причастие, при което сме имали, тя го изповядваше. И то се състои в следното. Тя казва, виждам една чаша со столчета, тя казва, която е сложена точно вика от сърцето. От сърцето ми. Виждам вика струйки, вика кръв, които пълнат, пълнат вика чашата и чувам глас, който ми казва така. От всяка чаша може да се пие, но от тази чаша се пие като свещен дъл пред отца ми. Амин. Това винаги го изповядваше, когато и имахме и по-на вечера, тя ми казваше, нали, всички. Добре, тия неща да ги споделяме, за да сме наясно, защото ходим по разни църкви и там ще ви кажат, това не е причастие, това не е кръвта, това не е. Е, това е тяло Христово, това е кръв Христова. Стигнахме до 10 глава. Истина, истина ви казвам, който не влиза през вратата на общата кошара, а прескача от другата, той е крадец и разбойник. А който влиза през вратата пастире на овците, нема вратарят отваря и овците слушат гласа му и той знае,
и той зове овците си по име и ги извежда. И кога изведе овците си, върви пред тях, а овците вървят подир му, понеже познават гласа му. Подир чужди човек не вървят, а бягат от него, понеже гласа на чуждите не познават. Тая притча им каза Исус, но те не разбраха за какво им говориш. Тогава Исус пак им рече: истина, истина ви казвам, аз съм вратата на овците. Всички, колкото са идвали преди мене, са крадци, разбойници, но овците не ги послушаха. Аз съм вратата, който влезе през мене, ще се спаси, и ще влезе, и ще излезе, и паша ще намери. Крадецът дохожда само, за да открадне, убие и погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да имат в изобилие. Аз съм добрият пастир. Добрият пастир полага душите си за овците, а наемникът, който не е пастир, когато овците не са негови, вижда вълка, ще иде, оставя овците и бяга. А вълкът разграбва и разпръсва овците. Наемникът път бяга, защото е наемник и не го е грижа за овците. Аз съм добрият пастир и познавам моите си, и моите ме познават. Както ме познава Отец, тъй и аз познавам Отца, и душата си полагам за овците. Имам и други овци, които не са от тая кошара, и тях трябва да приведа, и ще чуят гласа ми, и ще бъдат едно стадо и един пастир. Затова ме люби мой Отец, защото аз си давам душата, за да я приема пак. Никой не ми я отнема, но аз сам от себе си я давам. Има власт да я дам, има власт пак да я приема. Тая заповед получих от Отца си. Поради тия думи пак произлезе разпра между юдеите. И мнозина от тях казваха: бяс има, не е във всемищни, защо го слушате? Други казваха: това не са думи на бесен, може ли бяс да отваря очи на слепи? Амин. Тук. Боже да се. Исус е добрият пастир. Преди много години сънувах един странен сън. Някои от вас са ходили в Долно Камарци при манастирчето Света Троица. Там има голяма поляна, големи поляни. И аз сънувах, че там има няколко стада с овци, които си пасат. Едно стадо тук, едно там. И при всяко стадо имаше по един овчар, един пастир, но до всеки пастир имаше по един червен кон. Изведнъж се чу глас в небето: вълци нападат на стадата. Пастирите се метнаха на конете, препуснаха и отидаха в селото. И оставиха стадата така. Тогава сред отделните стада израсна един грамаден бял пастир. Той ми извика да отида при него, аз отидах, бях като малко дете, и там до него имаше едно дърво, толкова дебело, една грезда, която беше от тук до часовник, може би, или от тази стена до тази. И той ми каза: вземи дървото. И аз казвам: ама как ще взема това дърво? Това дърво 10 души не мога да го дигна. А той продължава: вземи дървото. Аз вземах дървото и като го надигнах от едната страна, се оказа, че е много леко. И в това време, от западната страна, от към Саранци, идва един грамаден вълк. Или както ловците казват, вълк като магаре. Наистина, колкото магаре, такъв грамаден вълк. И пастирът ми казва: удари вълка.
И аз само пуснах гредата и тя го сплеска и остана само кожата на вълка. Тогава той ми каза, ела с мене, влез в това стадо. Посочи ми там една овца и каза, съблечи я. И аз казвам, как ще се обличам овца? Трябва да я, да я заколя ли, да я дера ли, какво трябва да правя? А той казва, съблечи я, погледни на гърба й. И видях на гърба й от главата до опашката цип. Дръпнах ципа и отдолу кожата падна и отдолу изскочи една свиня. И тая свиня препусна и отиде и тя в селото. Какво означаваше тоя сън? Добрият пастир никога не оставя стадото си. Всички пастири може да са разбягали. Кои са били тия пастири? Кои са били червените коне? И червените коне са държавна сигурност. Оние, които са избягали, които са се оплашили, които са се разписали, че се сътрудничат, са избягали и са оставали. Защо? Защото овците не са техни. Овците не са техни и бягат да спасяват кожата си. Не ги осъждам, не ги обвинявам, точно сега не е време да съдим никого. Напротив, аз знам, че мнозина от тия пастири са ме предавали. Даже Румен Николов ми каза, че идва там и вика, постоянно те клепат тук. И аз казвам, знам кои са, ами, кои е уния пастири той. Откъде знаеш? Ми знам, защото сънувах сън, че те отиват, викат господин Светков, да отиде в държавна сигурност и да не забрани събранието в Първа Евангелска. И забраниха. И какво спечелиха? Нищо. Какво спечелиха от това, че ни забрани? А защо ни забрани? А кажете ми те да кажат защо. Защото ги е страх, че техните пасоми ще дойдат при нас и няма да им снасят десятъци. Това е причина. Поради тая причина. И така, кой е добрият пастир? Исус. Няма друг. Не е имало преди него. Няма да има след него. Не се заблуждавайте, братя евреи, защото вие казвате, ще дойде сега нашия месия. Няма да дойде никакъв ваш месия. Един месия е дошъл и няма. Преди него не е имало, няма и да има. Това е нашия месия, това е единствената врата, през която може да влеземе. И други са се правили на врати, но той ги нарича крадци и разбойници. Така ги нарича, нали? Аз не ги наричам. Защо? Ма защото са били наемници и са служили за пари. Плащало им се и за това, че са служили като пастири. Имам още един сън с тия пастири, не знам дали ви е интересно това, но за мен е много важно. Подгониха ме няколко души и аз влезнах в една, по една дъска, влезнах в една пещера, но после вземах дъската, така че никой да не може да влезе в пещерата. Вървях, вървях през пещерата и видях един комин и започнах да се изкачвам по комина и се изкачах горе на една планина. Там на планината имаше една голямо стадо и един овчар, един пастир с тояга в ръце и овците около него. Изведнъж тия тримата, които ме гонеха, се появиха на планината и тичат към мене, а пастирът каза, вземи тоягата и кажи на тия, че ти си пастир на овцете. А той изчезна. Те дойдоха, какво правиш тук, ми паса овцете. Сега ще видим дали пасеш овцете. Иди на едно оня бър да видим овцете, дали ще дойдат по тебе. И аз си мисля, отивам с тоягата и викам, а нито една овца няма да дойде. Тия ме хванаха вече. И тръгвам да вървя там към височината и когато се обръщам, овцете след мен. Върват си след мен.
Какво означаваше това? Ще ви забраним първо евангелство. Хайде, идете на друго место, в дружба. Учениците си дойдоха и на дружба. Да. И оттам ще ви изгоним. Няма проблем. Отиваме на Болина Ливада. И от тук ще ви изгоним. Няма проблем, ще отидем на друго место. Така че не искам да се рекламирам, да не би да си помисля, че съм кой знае какъв пастир. Даже ми е дразни тая дума, като е пастирю, пастирю. Не съм пастир, аз съм проповедник. Но Господ каза, ето ти тояга. Ето ти тояга. И сега, много хора са въставали срещу мен. Кой му е дал власт? Господ. Бог ми даде. Кой ти даде право да пора? Господ. Ти нямаш образование. Нищо, че не. Нищо, че не. За мое, нали, ще си загуба наградата с тия неща, но също така имах още едно откровение. Чух глас от небето, който говори и казва, излез си говори на този народ, защото народа загива от липса на знание. Българският народ гине по пътищата, гине по болниците от липса на знание. Говори на този народ. И аз казах, Господи, моля ти се, не мога да говоря. Нали, аз бех такъв много притеснителен, много се смущавах. Не може, когато излезе като ученик, нема шестица, не една шестица съм получил през живота си, защото той ме насърчи този от министерския пратеник. Иначе се смущавам, свивам се. Не мога, Господи. Ето го, брат Никифор, нека той да говори. Нема Никифор, ти ще говори. Моля ти се, брат Георги. Нема, брат Георги, ти ще говориш. Моля ти се, това, брат. Не, ти. Господи, защо аз да говоря? Защото ти добре ме познаваш. Аз мисля, че не го познавам. А той казва, че добре го познавам. Откъде го познаваме? Откъде? Е от това слово. Е от тук го познавам. Какво правих по това време? Само чаках да почна да дойде обедната почивка. Евангелието в мен, излизам там на поляната и почвам да чета. Само да свърши работата. Бегам дома, изимам Библията и почвам да чета. Какво? Миналия път брат Количев прочете там за откровението. Има против тебе, че си оставил първата си любов. Такива ли сме сега? Тичаме ли да вземе Библията? Да. Тичаме ли да отиваме на църква? Да, тичаме. Тичаме ли? Да. Не, защото първата любов е истинала. Истинала е. Нека да си признаем и да като си признаем, Господ да ни помилва. И отново да ни върне тая любов. И кога, и как ще го познаем? Ами в Словото му. В Словото му. И когато четеме Словото му, той го подпечатва и с откровение. Той го подпечатва с откровение. И затова, ето той също говори за себе си, че той е добрия пастир. Той е. Сега аз не ви казвам, че аз съм добрия пастир. Аз съм един грешник. Но аз ви показвам, че той, Исус е добрия пастир. Няма друг. Има много велики мисионери, велики служители. Обаче всички са грешници, като мен и като вас. Те са грешни човеци. Бог ги употребява. Употребява с дарби на изцерени. Но понякога тия велики човеци изкривяват, изопачават писанието. И знаете какво казва към галатяните? Чуда се, как така, и толкова бързо оставихте Христовото благовестие и тръгнахте под други благовестия. Не, че има друго благовестие, но има някои, които изопачават Христовото благовестие. И ние тръгваме по някои, засилиме се вече, издигаме го до областите и хоп, разочароваме се, защото виждаме, че проповядва нещо по-друго. Нещо по-друго от това, което Исус е казал. Едно от нещо по-другото е това, че това, че на Господната трапеза ние пиеме символ
ядеме обикновен хляб и нищо повече. Това е изопачаване на Божието Слово. Защо? Защото Исус казва, не го казвам аз. Вземете, това е моето тяло, което за вас се разчупва. Вземете чашата, разделете я помежду си. Това е моята кръв на Новия Завет. Кръв, не вино. И ние така трябва, каквото и да дойде, каквото и учение да дойде от Запад или от Исток, ние трябва да знаеме и да държиме това Божие Слово. Думите на Господ Исус Христос са дух и живот. И изопачаваме ли ги? Знаете ли какво ни очаква? Анатема. Така казва апостола до галатяни. Но дори ние, или ангел от небето да слезе и да ви говори друго благовестие, да бъде анатема, анатема отлъчен от църквата за вечността и обречен на унищожение. Това значи изопачаване на Словото Божие. И как дръзват маса хора да изопачават, без да им мигне окото. Без да им мигне окото, изопачават писанието. Затова, нека да се държиме в Христовото благовестие и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, нито да търсиме велики евангелизатори, велики чудотворци. На Коста тъщата Бойка се обажда. Брат Петре, ти можеш и да гониш духове. Ами, някой път гона, някой път не гона, не знам какво става. А има ли, познаваш ли някой, който да гони духове? И ми викам, познавам, брат Юри, дай ми телефона. Викам, не му знам телефон. Ама дай ми някой човек да ми даде телефона. И аз си давах телефона на сестра Ваня. Брат Станко ми се уважда от Дупница. Абе, ти си казал, че Юри, само той може да гони духове. Абе, не съм казал, бе, казах, че... А тя ме пита, във вторник има ли събрание? Ще има ли хора там? Викам, ще има, но аз мен няма там. Кой е там? Еми, брат Юри. Не дейте тича по човеците. Какво е човека? Какво е човека? Дали е Петър Велев, дали е Юри, дали кой ще да е? Дали ще една сестра се обадила на брат Димитър и казала, ходих при Илия Милалов, нищо. Ходих при Петър Велев, нищо. А той е попитал, а при Исус ходили? И тя млъкнала. Ходих при Бини Хем, ходих при Бини Хим, ходих. Това е брат Любо от Америка, ми се обажда. Нема евангелизатор в Америка, при когото да не съм отишъл да се помоли за мен. И никакъв резултат. И Бини Хим, и този Джон Ослин, и Осборн, и всичките ми ги изреди. Молихме се ние за него, тук се молихме и той се обажда от Америка. И царен съм. И царен съм. Аз се го изцерим. Не съм го докоснал, не съм го помазал. А той търчи и тогава аз му казах. Любо, до сега си ходил при човеци, сега иди при Исус. Иди и му кажи. Господи, моята болест е неизлечима. Аз съм болен от левхимия. Рак на кръвта. Моля ти, изцери ме. Иди при Исус. Иди при добрия пастир. Иди при добрия пастир. Той ще те нахрани. Той ще те заведе на златни пастбища. Той ще те изцери. Той ще те насърчи. Той ще те помилва. Който не влиза през мене, няма да се спаси. Разберете го това. Само който влиза пред вратата, Исус се спасява. Няма друг спасител. Няма друг. Защото има учители, които казват, ами преди Исус е имало други спасители, имало и други месии, и ще има и други, ще има, ще се прераждат. Няма да се прераждат, няма да има друг Месия. Той е единствения.
и който иска да се спаси, българин или еврей, трябва да мине през вратата Исус, ако иска да се спаси. Това е истина. А защо наемника бега? Ами защото не го е грижа за овците. Той се грижи до толкова да ги завесе, да ги напасе, да ги заведе при господаря и толкова. И след това, ако вълкът ине, той бяга и остава да ги разграбва и да ги разпръска. Идват ли вълци в кошарите? Ами идват. Идват и искат да разпръснат овците. Искат да разпръснат овците и казват, не ги слушайте тия, не го слушайте тоя. Елате при нас. И какво трябва да правим и ние? Където и да отидеме, когато и църква да влизаме, нека да намираме вратата отворена за Небесното царство и да минем през вратата, която се нарича Исус. Не може от друго место да влезе. Защото има хора, които казват, аз съм православен християнин. Аз изпълнявам всички обради, всички наредби, всички решения на Вселенските събори. Вярваш ли, че Исус е възкръснал? О, не, това е легенда. Ще влезе ли в небето така? Няма да влезе, въпреки да изпълнява каквото си иска. Да прави каквото си иска. Аз съм евангелски, аз съм католически християнин. Вярваш ли, че това е кръвта на Исус? О, не, това е символ. Това е символ. Няма да стане. Затова ви казвам, това, което говори Исус, мотамо, така казва, мотамо, Исус не може да лъже. Това е моята кръв. Това е моето тяло. Това говори Исус. И оние, които го изопачават, са под анатема. Те са под проклятие. Нека да знаят, защото хората... Абе, няма значение. Абе, какво значение има? Ама има значение. Как да няма значение? Има значение. И накрая имам и други овци, които не са от тая кошара. Какво значи това? Това съня, който ви показах, че има много стада, обаче с един пастир. Всички стада са него. Всички без изключение. Всички стада в православната църква, всички стада в католическата църква, всички стада в евангелските църкви са негови. Те са негови. Ще дойде време обаче, когато всичките ще станат едно стадо с един пастир. Кога ще стане? Той сега е така. Те всички са негови. Но, когато той дойде на тая земя, в своето царство, 1000-годишно царство, и тук искам да и обърна внимание, защото четах някои работи, пък и чух от един архимандрит, че 1000-годишно царство вече е дошло. И 1000-годишно царство започнало от светите, свети и свети Константин и Елена, 1000 години. Вярвате ли го това? Не, не. Какво е това? Изопачаване на Божието Слово. Какво казва Божието Слово, когато дойде Той в 1000-годишното царство? Лъва ще пасе трева като вол. Сега, от Константин и Елена насам, лъвовете почнаха ли да пасат трева? Не са, еми не е дошло.
Не е дошло. Когато почнат лъвовете да пасат трева, тогава ще дойде това царство. Това хилядогодишно царство. И ще бъдат едно стадо с един пастир. Затова ме люби Отец, защото аз давам душата си за овците. Той даде душата си, Той даде кръвта си, Той даде да бъде разпънато тяло. Ето казва, че е могъл да не го направи, но ние знаем, че Той се смири до край. Смири се до край. Господи, Отче, ако е възможно да ме отмине тая чаша, но не както аз искам, а както Ти. И как ще да се изпълнат писанията? Ако Той беше извикал 12 легиона ангели, един римски легион се състои от 2000 до 4000 войници. Представете си 12 000, 144 ли става? 144 000 ангели. Един ангел за една нощ унищожи 185 000 души. Един. Ако беше ги извикал, какво щеше да стане с жителите на земята? Какво щеше да стане от Израел, от неговите обвинители? Но как? Трябваше да изпълни писанието. И какво щеше да стане с нас? Всички заминаваме за ад. А сега имаме тая надежда и вярваме, че сме спасени, както пеяхме тази песен. Радост ден. Радостен ден беше, когато аз за себе си знам, че когато се покаях, ми изпълни голяма радост. И аз извиках колкото мога. Жив си, Господи, слава да бъде на името Ти. Вярвам, че всички вие помните този ден. Когато сте се покаяли, когато ви е посетил Господ. И сега продължава Святия Дух да ни води, да ни ръководи, като ни запява тия песни, като ни цитира стихове от писанието, но пак ви повтарям, като този брат, дето го атакуват, а не само този брат, и разни сестри ми се обаждат. Имам натрапчиви мисли. Днеска колко глави от Библията прочете? А, още не съм прочел. Еми, ще те атакуват на трапчеви мисли. Стани сутринта, прочети две глави, три глави от Библията, като ти се ослади и имаш възможност, разсъждавай върху тех и мислите ти ще бъде това, което даже брат Димитър казва да ги учим и стиховете на изуст. И те си идват и на изуст. И тия песни, които ние ги пеме, при мен е така, не знам как е при вас, но по цел ден те са вътре в мен. Тия песни си ми се наникат вътре, аз си работя нещо или нещо права и тия песни са в мен. И тия натрапчиви мисли може да дойде. Може да дойде. Имаше веднъж. Ми идва такава мисъл. Аз вървех, спомням си даже къде бех под моста там на Подуели. Изведнъж ми заговори някакъв глас и каза, а какво си въобразяваш, бе? Това Исус Христос е един обикновен пророк. Какво толкова си го възхваляваш? Има много по-велики от Исус Христос. И аз се спрех. Дяволе, Исус Христос и да е най-малкият пророк, аз в Него вярвам и предавам духа, душата и тялото си на Него, не на теб. И Той изчезна и повече не се яви. Абе, противете му се. Оле, не, каза ми и някаква дума мина. Ми, отсичай го веднага, не го чакай да те обладае. Не се съгласявай с него. Може да дойде, както е казал някой там. Натрапчиви най-различни мисли могат да минат през главите ни. Това са като птиците, които хвърчат над главите ни. Ние не можем да ги спрем, те ще минат. Обаче имаме власт да не им позволяваме да си правят гнезда на главите ни. Защото има хора, които са ги допуснали на главите си и те си направили гнезда там, им чуроликат и им тропат на главите, защото са го допуснали. Не го допускате, противете му се. И как да му се противим?
Исус е моя пастир. Исус е моя спасител. Исус е моя Господ. Исус е моя Господ, няма друг. Не имало преди Него, няма да има и след Него. И така, вижте какво става. Изпълнява се на Симеон пророчество. Поради тия думи настана разпра между юдеите. Отново разпра. Заради кое? Това дете е предмет на противоречие. Исус е предмет на противоречие и днеска, и утре ще бъде така, за да може да се явят помислите на мнозина. Да се явят помислите на мнозина. И тогава какво казаха? Не го слушайте, пясим. Но други какво казаха? Може ли това да са думи на песен? Може ли бяст да отваря очите на слепороден? Може ли? Така, ако не вярвате на думите му, повярвайте на делата му и аз вярвам, че между нас има хора, които могат да станат и да кажат, ето сестрата била болна от рак, няма ракови клетки. Тя си е направила основно крива, няма ракова клетка. Ние сме свидетели на такива хора, не един и не два, които са били болни от неизлечими поред медицината болест. Церели са чрез вяра в Господ Исус Христос. Поздравяват ли сестра Дона и сестра Петка от Добрич? Тя ми пише на скайпа. Брат Петре, сестра Дона е в старчески дом. Те идваха тук, една възрастна и една по-млада, молихме си за тях. Но я заболява много жестоко крака. И тя ходи с проходилка. Една сестра от Добрич, от методистката църква, да не би да помислите, че само от 50-та и само нали, от Божия църква, но ето тая жена от методистката църква, отидахме с нея, молихме се за нея и Дона каза, болките изчезнаха и фърли проходилка. И тръгна с нас, слезна додолу, изпратени до колата, обаче аз не съм не мога да разбера какво става. Как така фърли проходилката, какво става? И чак, докато се разделяхме, разбрах, че Бог е изцерил. Но по пътя срещнахме една жена с проходилка и тя вика, бе, Дона, какво става, къде фърли проходилката? Еми, оздравях. И аз се прибирам, вика, и на другия ден ми се обажда и вика, още по-силно ме е заболя. И аз казвам, защо, Господи? Защото не е казал кой. Ами защо? Ами защото тая жена те пита, кой ти цели? Какво стана? Защо не каза Господ ми цели? Да и тя да повярва. И тя е казала, беги при нея и кажи. И тя е казала, ами как, какво да направя и аз да повярвам? Дала и мирен договор там, да чете по мирния договор. Книгата и царение чрез вяра да чете. Жената започнала усилено да чете. И тогава една друга, пак болна, я попитала, какво стана с проходилката? Ами, Господ ми изцели. А, Господ ти изцелил. Ще видим и до кога. Какво е това, ще видим и до кога? Кой говори? Бе, дявола. И тя да се пане на въдицата и може би за два дена. И ме пита, какво да правим? Еми, правете това, което Исус каза на Петър. Маловерецо, защо се усъмни? И започва да пропада. Господи, да дойда ли по водата? Дойди! И той тръгна. И какво стана? Върве, върве и почна да потъва. Господи, потъва! Така сме и ние. Какво иска да кажем? Може да казваш, що се моли, оня се моли, но благодаря на Бога, Господ ми цели. Достатъчно. Благодаря на Бога. Спомнете си.
Десетина прокажени. Изцели ли ги Господи? Изцели ги. Върнаха ли да благодарят? Еди. Еди. Значи, един на 10, 10 на 100 благодарят, 90 си правиме оглушки и не се сещаме да благодарим. А това е много важно. Защо? Заради другите. Да чуят другите. Да разберат, да повярват, да се спасят. Да се спасят. Не може бяз да отваря очите на слепи. И така какво стана? Това не са добина бесед. Може ли бяз да отваря очи на слепи? И така мнозина от тях повярваха. Повярваха на думите на Господ Исус Христос. Други не повярват. Други се ожесточиха. Така и днес. Едни вярват, други се ожесточават. Но какво да правим? Така е. Защо е така? Защото не са от неговите овци. Неговите овци познават гласа му. Ние как ще познаем и гласа на Исус? Как? Какво ще ни каже Святия? Ще ни каже нещо, което пише тук в Библията. Ако ни каже нещо противно на това слово, какво казва писарка? Него няма истина. В него няма истина. Слово противно на Библията, в него няма истина. Това е. Това е положението. А той казва, Исус, какво каза, като дойде Святия Дух? Ще ви припомни всичко, що съм ви говорил. От моето ще взима и ще ви дава. От Него ще взима. От Исус ще взима. И ще ни дава това, което е от Него. И така, нека да внимаваме, когато имаме и откровения, и видения, дали тия видения ни приближават до Исус или ни отдалечават от Исус. Вчера ме питаше една сестра, аз в ада ли ще бъда? Викам, ама аз не мога да кажа кой ще бъде в ада, кой няма да бъде. Ако вярваш, че Исус е Син Божий, ако вярваш на думите Му, който вярва в мене и в онзи, който ме е пратил на съд, не дохожда, но е преминал от смърт в живот, няма да отидеш в ада. Но ако не ги вярваш, там ще си събудиш. Това е истина. Това е. Добре, сега ще се молиме. Тук има бележки. Ще ги прочета. Не съм много. И аз имам един списък. Но преди това, ако има нещо свързано с Словото, защото знам, че винаги има нещо, което не съм го повтарял стих след стих. Ако имате нещо, питайте, казвайте. Брат Христо казва. Десетия стих, брат Петре. Крадецът дохожда само за да открадне, убие и погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да имат в изобилие. Тук има две неща, защото ти в една от книгите си пише, че дявола никому нищо добро не е направил, и тук той му каза пълната характеристика на лукавия. Изчерпан е въпросът. Обаче, втората част, Господ говори. Дойдох, да имат живот и да имат в изобилие. Не знам, само ще кажа как го разбирам, да не бъркам нещо. Аз разбирам изобилен живот още тук на тази земя. И във вечността. Някой може да разбират изобилие милиони и милиарди. Али? Изобилие материални блага. Обаче, какво каза? Зони, оня, наречем го глупец, нивите му много обродиха,
И той каза, какво ще правя, как ще събирам този урожай? Сетих се, ще събора старите хабари, ще направя нови силузи, сега е модерно да се наричат силузи, ще ги напълна и ще кажа на душата си, душо, имаш много, за много години яш, пий и весели се. А Господ му рече, глупецо, тая нощ ще ти изискам душата. За материални блага ли говори Господ? За материален живот ли говори? За духовен. За духовен. За мир, за радост. Да имаш радост, когато всичко друго кипи и се паникьосва и ти да се радваш. И ти да се радваш. Ако мен ме гледаха по време на земетресението, щеха да кажа, че аз нещо не съм пред. А аз изгледах маки. Слава да бъде на името ти! Жив Господ! Ти управляваш Вселената! И ме изпълни огромна радост. А те бегат по столици и потрошат краката. Слезнах аз долу и те викат. Петре, ти четеш Библията. Какво пише Библията за земетресението? Библията пише, че земетресенията са приготвени за наказание на нечестивите, а земята ще се люлее като пиян човек. И па тя се люлее. Е, защо се люлее? Защото земетресенията са приготвени за наказание на нечестивите. Така го пише на 2-3 места в пророци. Това е истина. И Господ знае сега. Специалистите казват, тая плоча, оная плоча, не знам коя плоча. Не е тая плоча. Ръката Господна е, която ще спре и която ще се дърпне и ще стане бедствие. Благодарим и на Бога. Сега беше станала голема катастрофа, обърнал се един автобус, но няма жертви. Нека да се молим не само при земетресение и наводнение, но и при катастрофите да няма жертви. Може да пострада някой малко за вразумяване, но да няма жертви. За такова изобилие говори Господ. Изобилие от радост, изобилие от мир, изобилие от благодарност, изобилие от Божието присъствие, изобилие от дарбите на Божия Дух. Нека това изобилие да го има в църквата, макар че казва, на коя църква казва, че беден си и сиромах си, но си богат. А за коя каза там, казваш, за богатях от нищото не се нуждая. И какво отговори Господ? Не знаеш, че си клет, сиромах, сляп и гол. Да се облечеш, да си вземеш, да се облечеш и колори, не знам какво означава думата колори, трябва да видим в речника, да намажеш ушите ти, очите си, да виждаш и да чуваш. Това е. Значи тия, които са забогатели и казват нищо не се нуждаем, действително са в окаяно състояние. Тия, които може да са много бедни, но са богати с вяра, както казва апостол Яков, Бог избра сиромасите, богати с вяра. За тоя живот става дума. За това изобилие от откровение, изобилие от радост, изобилие от мир. Защото знаем, че има много домове и къщи, в които няма мир и това е страшно. Ще се молим и за брат Панталей, който е в болницата. Той ме е търсил, ама не е успял да ме намери, обадил се на сестра ми. Миличкият той се уповава нали, на лекарите да му направят операция. Колко пъти го спираме, бе оставим, ще ти му съкатат тия лекари. Бе, не, трябва ви направят операция и сега може би ще му правят операция. Не знам, Плаве, не знаеш ли нещо? Не. Не знаеш. Но ще се молим за него. Ще се молим за тия бележки, тук ще ги прочита. Това си стои тук за Димитър Ярчев и Царене на очите и зъбите. Молихме се, пак ще се молиме.
Питай по въпрос. Една сестра ми казва, че някакъв проповедник им бил казвал, че всяка сутрин може да взимаш причастие. Че? Че може да си взимаме, дали си мъж, дали си жена, по дома причастие. А купуваш си една бутилка вино, правиш си там сигурно. Това се е клятка. Ние си взимаш всяка сутрин. Че ние всички сме били свещеници, можем всеки сутрин да се взимаме правилно или не е правилно. Ако не можете да ходите, ако не може да ходите, но сте живи и здрави и не искате да дойдете, какво означава това? Означава, че се презира. Презира се Господното тяло. Искам да ви кажа, че много православни християни ги е страх да вземат в евангелски църкви. Много евангелски църкви ги е страх да вземат православна и католическа църква. Където се извършва литургия, където се извършва възпоменание за Христовите страдания. Даже аз съм слушал, че се подиграват. Ходил вика да слуша литургия. Каква е литургията? Каква е литургията? Но те не са наясно тия хора. От Авона го говори. Дошъл вика един американец или англичанин и отишъл вика в Александър Невски да слуша литургия. Абе, може ли евангелист да слуша литургия, бе? Може ли, брат Димитри, може ли, бе? Може. Литургия. Много пъти, когато на времето не беше като така на първия ден, първата събота или първата неделя, Господнат трапезец отслужваше по-откровени от Бога. И много пъти, ето говоря ви пред Бога тук, без да знам, Господ ми дава предварително, че масата е сложена и аз на другия ден трябва да се подготвя, да се измия, да се изкъпа, да бъда в пост. И когато отивам, масата е сложена. Масата е сложена. Какво значи това? Какво значи? Внимавайте да не презрете тялото Господне. Същото и православната църква. Какво там се раздава? За какво се говори? Тяло Господно приемете. Тяло Господно приемете. Какво е това? Какво е това? Така че не се страхувайте и не дейте да слушате такива внушения. Сега по въпроса дали може да взимаме всеки ден, понеже тук се отслужва един път в месеца, а ние дома да си прави по една питка и по малко винце и да кажем и това е кръвта и това е. И ако се молиш, Бог ще ти благослови и хлеба и виното. Той ще го благослови. Обаче Господната трапеза се отслужва как? Не може сам. Дядо Назари, старец Назари казва, задали му същия въпрос. Може ли ние дома всеки ден да си отслужваме Господна вечера? А той казал, абе това да не е попара, бе. Всеки ден може да ядеш попара, къде се намираш? Това е Господното тяло. Какво значи разделете помежду си? Какво значи? Разкъсано заради църквата, помежду си, не сам. Не сам. Може, ако си в затвора, и си там една-две години, да си представиш, нали, че участваш в Господната вечера, Господ ще го приеме. Но аз знам, че има хора, които всеки ден се причастяват и имаше един брат Георги, той отиде в методистската църква и казва, не станах по-свят, откакто за той от църква на църква обикаля по православните църкви, всеки ден се причастяват. Не станах по-добър, не станах по-свят. Напротив, не мога да се отърва от някои недостатъци. Защо? Ами защото това всеки дневно причастие го подценява и той си мисли, това е нещо елементарно.
Православната църква препоръчва 4 пъти в годината на миряните. Евангелските църкви един път в месеца се услужва във всички евангелски църкви. Може при болен, който му на смъртен удар, да му се занесе или да се извика пастир или свещеник, да бъде изповядан, да бъде причистен. Така става. Има ли други въпроси? Сега, разбрали ми, че аз много не те разбрах. Може ли дома сега с мъжа ти да си правите Господа? Или аз сам да си правя Господа? Да се помолим за здраве и спасение на брат Йордан и на сестра Васка Титеви. За здраве и спасение на сестра Елена и семейството и защита на дома им. Знаете, сестра Елена беше обрани там. Разбойници, краци, два пъти разбият и мой апартамент. Да се молим и вие ги знаете, брат Йордан, сестра Васка, идваха редовно на дружба, тук им е далече и те вече са на възраст. Мисля, че брат Йордан е може би 88 години. Сестра ми и тя навърши 88. Е, брат Димитър е над тех, ама нехо Господ му е дал сили. И той каза един път, искате ли да сте здрави? Молете се за болните и вие ще бъдете здрави. Така че, брат Тодоре, ние се молим за брат Йордан и сестра Василка, Васка, но им кази много поздрави от брат Петър, да се молят за мене и за другите около тях, които са болни и Господ ще даде здраве и до тях. И да вярват. Господи, моля те да благословиш мен и семейството ми. Спаси и цари в името на Исус. Амин, сестра в Бога. За електрически ток 10 лева е оставил ли. Сега искам да ви отново да ви приканя, ако има някой, който желая да помогне на брат Ники. Ние миналата събота казахме, нито един не е направил никакво дарение. Ние не може да ви искаме на сила да казваме давайте. Нито пак ще се съгласа, аз да пуснем и тук, тъй като ми е забранено да се събират пари и дискуси. Ако някой има желание да му даде за паметник на майка му, макар че брат Димитър каза голям паметник да й направят, няма да ни ползва. Има един немски филм Студеното сърце, на което го направиха грамаден паметник. Обаче дявола го заведе в ада. Е, даде му видение, че отива в ада и там в ада горят огньове, а на него една стая лед. И там го служи в леда, защото си вика, бил толкова скъперник голем, че тук ще седиш. И той се събуди и вика, добре, че е сън и се промени. Но после, като му направиха паметник, вика, леле, даваха го, нали, че той стои до паметника и се произнася тречи, колко бил добър, колко бил милостив, колко бил не знам какъв. А той стои отстърни и каза, леле, какви лицемери са тия, дето ми държат тия речи. А какво може да кажем и за умрения? Няма да ни чуе. Умрял човек, ако му говориш, ти си много лош, той ще ти чуе. Ева, ти си много добър, пак те ще ти чуе.
Така трябва ние да умрем за света. Да ни хвалят, да не ни чуем. Да ни ругаят, пак да не чуем. Ако сме умрели за света. Ако ни каже една дума и скачаме да се бием, не сме умрели. Не сме. Да, ето го, сестрата, това. Господно ли, да, правилно ли да се взима Господна вечера под домовете без Божи служители? Казвам, че не е правилно. Аз ви казвам, че Бог ще благослови и виното ви и хляба ви. Ще го благослови, но това не е Господна трапеза. На Господната трапеза присъстват Божиите чада и Божиите служители. Ще ви благослови виното и хляба. Но не може да кажете, аз имам Господ, аз направих Господна трапеза. Пак казвам, ако сте в джунглата, ако сте в затвора, да, там може Господ да ви даде да се отслужи. Да се помолим Бог да ми даде откровение дали да продължа допълнителната работа, която съм започнала, или да се настаня към друга, или да се насоча към друга. По този въпрос мога само това да кажа. Предлагат ти една, две, три работи. Ако Господ е с тебе, където и да отидеш, работата ти ще върви и ще успяваш. Ако Господ не е с тебе, която и работа да захванеш, нищо не да става. Разбрахте ли? Защото тая работа ли е оная работа? Абе, почвай работа, където и да е, почвай работа. Сега искате специална работа, некоя да е със специални условия. Нема, Господ казва, работете, фащайте се на работа. Ако обаче ти тежи една работа и ти предлагат друга, апостол Павел каза, използвай случай. И ти предлагат по-хубава работа. Или те тормозат. Може би нарочно Господ допуска тая работа, а те тормозат, тъй като ти предлагат другата да отидеш. Нали, за теб ще бъде по-добре. Обаче, ти казвам от опит. Мен ме тормозеха в завода, и казват, подай си молбата за напускане. Няма да си подам. Вие ме уволнете. Ама ще те накараме в ковашкия цех, в Еликой, където и да ме накарат. Ако трябва да чиста туалетните, ще ги чиста. Но молба няма да подам. Вие ме уволнете по ваш параглав. И те ме оставиха на мир. И те ме оставиха на мира. Защо? Защото иска да си измият ръцете и да кажа, ми той подава молба и затова го напусна. И сега са ми писали вчера Сирова документите в трудовата книжка. От осми разряд ме направиха на втори разряд. Обаче са ми писали в трудовата книжка, че са ме намалили от осми на шести. А заповедта ми е за втори разряд. Защо? Защото първо им е неудобно, второ не е законно. Защото по закон, по там, какъв беше трудовия договор, нямат право по-малко, повече от два разряда да ме намаляват. А те ме намаляват с шест разряда. А в трудовата книжка викаме, тук и хитреците, тук са писали шест. Но Господ види. Господи, имаме проблеми с съседите си. Опази ни, защити ни. Амин. Обичай съседите и работа, ще се оправя. Обичай съседите и работа, ще се оправя. Ако не може. Молете се за съседите и ги обичате. Една нощ баща ми чува, че се тропа нещо и влиза там и гледа един комшия, един съсед, Тодор се казваше, и баща ми, не знам какво е,
взимал там, на рамил, чувал такъв и той му казва. Тодоре, защо не ми се обади да ти помогна, бе? Така си изхиляваш сам. То остави чувала и го не. Какво да правиш такива съседи? Обичаш ги, благославяш ги, помагаш им. Има опаки съседи, ама какво да правим? Обичаме не само добрите, ами и опарничаме. И тек трябва да им помагам. Да се помолим за групата, която ще пътува за Израел. 8 дни Господ да ни пази по време на пътуването. Амин. Блазеви 8 дена. Молете се, но не дейте да мислите, че в Израел нещата са по-добри, отколкото в църквата. Евреите все още са в покривалото, а Моисей е върху главите. Покривалото на Моисей е върху главите им. Това внимавайте как слушате, защото екскурзовода ще ви каже, вие се заблуждавате, това е Христос, не е Месията, нашия Месия те първо има да идва. И ако вие кажете, добре е, що ме, така ние се отказваме от нашия Христос, къде отивате тогава? Внимавайте. Казват, вие мислите, че ще дойде, ние обаче знаем, че е дошъл. Ние знаем, че е дошъл и вярваме, че е дошъл. Да се помолим за Красимира, Бог да й помогне да се отърси от алкохола и цигарите, да почита родителите си, да се покае, да обича Бога с цялото си сърце и Доротея да спре цигарите и да се покае. Сами не можем. Знаете, че скоро празнувахме Ден на независимостта, но колко българи са независими? Едни са зависими от алкохол, други от цигари, други от наркотици, други от сексуални песове, други от политически интриги и омраза. Зависими! Сами редко има човеци, които сами да се освободят. Но ние знаем, че има освободител и той се казва Господ Исус Христос. Призови го! Доротея, призови освободителя и той ще ти помогне. Ние също ще се молим за тях Господ да ги развърши, да ги освободи, но те трябва да направят усилие. Трябва да хвърлят цигарите. Трябва да не внасяте алкохол в домовете си. Да не внасяте алкохол, защото някой баща или майка, сина ми пие, да се молим. Аз ще, еми да, нека има по една чаша, добър ден дойде, е добър ден дойде, ама сина ти няма да чака добрия ден, а веднага ще иде при алкохол. Добрия ден. Господи Исусе Христе, моля те, защити сестра Нина от всяка нечиста сила, действаща на работното и място. Прости греховете, очисти от всяка неправда и дай спасение и изцеление на сестра Нина. Господ да я защити и опази. Молете се за мен да си взема държавния изпит. Да помня, до сега имам проблеми с помненето и да се чувствам добре и здравословно. Амин. Ваша сестра. Сънувах сън, че сме арестувани около 20 души проповедници и ни закараха пред
на Лъвов мост се казваше дирекция на полиция, после дирекция на милиция и сега пак дирекция на полиция. В две редици сме наредени и мен ме питат кой е бащата на Боремира? И аз казвам, ами според мене бащата на Боремира е господин Боремир. И те пишат, бащата на Боремир е господин Боремир. Не знам, има някакво значение. Боремирът и според името си борбена, но не знам това да не е някакъв дух на тая прекалена борбеност. Има някакво значение. Може и да дойде време да ни арестуват, Господ да ни е на помощ. Така. Здравейте, брати и сестри! Моля ви да продължим молитвата за Диан. Сина ми, който искаше да се самоубива заради баба си. Има раздвижване, но не са стабилни нещата. Имало тъмна сила, която била от него и го карала да иска да спре да съществува. Много е лабилен. Бог да ви благослови, явно това е майката. Има малко подобрение, да се молим и за Дилян. Явно това е демон, дух на самоубийство, да се пъди този дух на самоубийство, ако той може да дойде. Да се молим и тук за него. Аз също имам един списък, ще ви го прочета и ще се молим. Сестра Цветана. Има проблеми с сърцето. И три пъти е припадал изведнъж, както си стои, притъмнява и припада. Викат лекари, идва лекара, мерят кръвното, сърцето, пулса, всичко е в норма. Според мен това е демонично нападение. Ще се молим и за сестра Цветана от Троян. Да се молим и за Мариана. Тя се оженила за Анестис в Гърция. Той е бил невярващ, тя е била вече на възраст. Наша вярваща сестра заминала е за Гърция, обаче този Анестис се е пропил и пиянства, да се молим за защита на това семейство и това Анестис да се свести и да се упомни, да се молим за брат Минко от Троян, за сестра Стела на 10 години, българка в Германия, направена е операция, тумор в главата, нито подобрение, нито влошаване, да продължим да се молим. Разказах ви за сестра Тона и за сестра Петка от Добрич. Те се молили, болките са изчезнали от краката й, но пак са се върнали. Затова бъдете, когато имате изцерени, когато ви питат, кажете благодаря на Бога. Благодаря на Бога, слава на Бога. Нема нищо страшно да благодариме на Бога, когато сме изцерени, защото Бог, Исус казва, не го казвам аз, болестният дух обикаля, отива безводни, пусти места и не намира покой. И си казва, ще се върна в къщата, откъдето бях изгонен. И като се върне, намира къщата понетена, почистена, но празна. И отива да довежда още 7 после от него, и състоянието на този човек става 7 пъти по-лошо. Защо? Защото къщата е празна. Как да се напълни? С прослава на Бога, с четене на Божието Слово, с молитва. Трябва да се напълни къща. И тогава, като дойде нечистия дух, ще каже, извинявай, бъркал съм адреса и ще се изпари. Но ако ни завари празни, така ще стане. Явор и Ан-Мари и децата им Филип, Еди и Калина в Питсбърг, САЩ. Да се молим и за тия наши сънародници.
да се молим и за Маргарита, Соли и Светлан за съвършено изцерение от Кирифаро, за Емилия, изцерение на щитовидна жлеза, за Владо, болки в левия крак, за Радостина, щитовидна жлеза, за Виктор и Емануил, двама братя не могат да се разбират, за Сашо и брат му. Ето го Сашо. Господ иска братя да живеят на мир. Има седем неща, които Господ мрази. Едно от тия седем неща са оня, който се е раздор между братя и сестри. Който се е раздор между братя. В тия седем неща в притчи ми се го пише. Затова да не би жените на тия братя да сеят раздори между тях, не знаеме, но да се прегърнат, да се приемат, да се обичат като братя. Баща ми и Чичо ви на времето се изкараха нещо и не си говорят. По едно време Чичо дойде дома, прегърна баща ми, прегърнаха се. Абе, братко, кой ни настрой, бе? Кой ни настрой, вика, един срещу друг. Баща ми вика, е, кой? Жените, кой? Кой ни настрой? Брат ти е такъв, брат ти е инакъв. Внимавайте! Това е страшен грях пред Бог. Да настройваш брат срещу брат. Но това се отнася и за църквата. Това се отнася и за църквата. Да ме настройваш срещу Панчо, или срещу брат Димитър, или срещу Пламен. Кво правиш? Ама той е такъв, той е такъв. Ами такъв е, ама Господ си го обича такъв, защото си е Него. Така. Соня. Болки в краката от Ямбол. Наско, също от Ямбол, болен от шизофрения. Красимир от Шумен, Красимир от Шумен, левкемия. Христо Чакалов, рак на стомаха. Светла, за изцеление. Соня, за изцеление и опазване на полученото изцеление. Бистра, за съвършено изцеление, също изцелена, но за опазване от изцеление. Бойка от Дервиш Могила, за изцеление и тя желая да има Господ да открие, защо постоянно поледува и страда. И за сестра Невена, която е в Германия, болки в гърба, в ставите, в кръста и зъбите. Амин. Вие също имате думата, ако искате да представите вашите нужди. Желателно е късичко да казвате. Имам такъв проблем. Е, това е проблем. Защото имаме по-дълго служението. Кажи, брат. Накратко, брат Петре, предварително съм ги записал тук и пред свидетели ги издигам тия нужди. Като Господи, само знай. Така, като маркирам брати и сестри, които имат желание да се молят за България и за освобождение и за защита на беззащитните вярващи и уповаващите на Бога. Амин. Насилване от нечестиви човеци. Друг. Сестра Цецка. Молихме се за Николай, за неговото изцеление. Благодаря на Бога при изследването. Няма нищо лошо. Благодаря на Бога. Слава на Бога! Сега. Се помолим за сестра Ели. По-силно. За сестра Ели да се помолим. Само. Открили се и голяма киста в мозъка. Преценили се, че от 30 години, но не знае дали е вродена или допълнително се е появила. Да. Добре. Те са от вярващи семейства, имат около тях вярващи и се молят. Сестра е. Тя не чувства болки, но след една катастрофа там се усложниха някои неща и сега има нужда от молитвена помощ. Може ли да е от удар нещо? Но, брат Христо е чул. Какво беше, брат Христо, за евреите? Кредитът за евреите, кредитът. Кредитът, който вече имаме пред Бога за евреите, се изчерпва. Вече не изчерпва. Защото ние само с това се хвалим. Ние, верно е,
Две страни в Европа са ги опазили – Дания и България. Но Дания са опазили около 4000 евреи, а българите – 49 000. 49 000. А на Дания има паметник в Йерусалим. Има паметник, че са спасили, а на България няма. Защо? Защо? Има си нещо причина. Добре. А по този въпрос... Няма и църква в Йерусалим. Моля? България няма и църква в Йерусалим. Е, това не е... На това не са виновни евреите, че нямаме църква в Йерусалим. А по въпроса за Червената армия, всеки българин и всеки по-възрастен знае каква е истината. Но не трябва да се занимаваме с тия глупости, с тия провокации, с тия неща, защото задачата на дявола е какво сега да направи с нас християни. Да намразиме руснаците. Мразите ли? Не. Не сте християни, ако ги мразите. Знаете ли какви мъченици има там? Ние до нас нема информация. Какво са ги правили по ГУЛАГ, по други християни? Цели църкви са ги закарали в Сибир. Какво са ги измъчвали? Един българин от Саранци, или беше от Осойца. Целото село е закарано в Сибир. И от цялото село вика аз остана. Защото е бил ковач, штангист, много силен и той оцелял. Всичко е избрал. Свещеници са ги измъчвали, тормозили наши братя християни. Затова гледайте на руснаците като наистина на братя християни, защото е пълно с християни и по това време, 67-ма година, бех в Одеса, бех в Русия, обиколих църквите. Църквите са пълни, беха пълни с народ. Пълни! Чете се Евангелието. Всичко е на колена. Всички жени са за брат. Всички до една. Ходех по църквите. И в Москва влизам в една църква и питам каква е тая църква, те казват българска. Как така българска? Те си ядосъкви. Ете така българска. И викам, защото аз съм българин, бе хора. И обикалях Москва и реших да влеза в една църква и то се оказа, че българска църква. Значи в Москва има панчо. Израел мое да не е, но Москва има българска църква, да знае. Може да кажа нещо? Но, искам това да ви кажа. И след като влизах по църквите и виждах това, и виждах какво е у нас и какво е от тех, прецених, че те са по-вярващи от нас. Обаче накрая, малко преди да се замина, дойде един младеж при мен и казва: Петре, аз съм твоята сянка. Аз съм служител на КГБ. Аз съм твоята сянка. Където влизах, където ти да аз съм след теб. Но ако кажеш на некого, ще ме гръмнат и ще ме застрелят. Не бой се. А той ми говори на български език. Явно е от тия някакви българи. Кой го накара тоя човек външен да ми каже, че е бил с мене и моята сянка? Посрещах те от Унгени, където мина, навсякъде бех след тех. Пожелавам ти приятно пътуване. Е, кой от нашите брати и сестри, които са доносничени при майор Николов, е дошъл да ми каже: аз съм твоята сянка, аз те докладвах, аз те предавах. Нали? Добре, Панчо, нема да ни занимава с политика. Не с политика. Нема да ни занимава с политика. Какво е казал президентът Чухов? Да кажа руснаците. Предстои да се съединим с Господа с едно прошка на греховете. С? Прошка на греховете, да се моли Божи молитва. Да ни водиш молитва. Молитва за прошка. За прошка. За прошка на греховете. Днеска е задушница според православната и католическа църква. Хората отиват, ние трябва да кажем някакво.
Ако отидете на гробите, ще видите на гробовете цели трапези. И ако ги питате някои от тия хора, вярвате ли, че Исус е Син Божи, ще каже, а, моите е имало такъв човек, аз съм го правил. Вярвате ли, че Исус е Син Божи? Може да е имал такъв човек, но не е много сигурен. И носът на помрелите, на починалите да ядат. И аз не казвам мое мнение, то и моето мнение е също тук, но ви цитирам Свети Василий Велики. Имат ли нужда починалите покойниците от храна? И отговаря, никак. Никак нямат нужда от храна. Защо? Защото душите нямат зъби, нямат храносмилателна система. Какво ще ядат? Не могат да ядат. Това е езическо влезнало в църквата и ние разнасяме храна и по гробищата сипата. И къде я сипате? Аз си спомням на Коремира, тук ли там, погребаваха някакви роднини там. И те сипат на гроба ядене и той вика, ма моля ви се, не слагайте тази храна на земята. На кого ме слагате? На кучетата. Ма те не има да ядат, бе. Абе, не, може. Тие си знаят. Какво си знаят? Мъжът ми сънува го, че е гладен. И носи му на гроба ядене. И той ще яде ли? Ма не има да яде. Това се прави за спомен. Какво правим? За спомен на Исус Христос, за спомен на покойниците, да си спомним за тях. За спомен, а не за яден. А там, че така го казват православната църква, правиме по-мен. Тоест спомен, спомен за покойниците. Да си спомним. Какво трябва да направим днес е задушница? От сърце да простиме на всички покойници. От сърце. Да им простиме каквото са съгрешили против нас. Защо? Защото ако не простиме, и на нас няма да ни бъде простено. Ако ние не простиме, така казва Исус, ако вие от сърце не простите прегрешенията на човеците, и вашите прегрешения няма да бъдат простени. Няма да бъдат простени. Това, което са съгрешили против мен, всички покойници, които и да са, аз знам, че са се опитвали да ме троват, да ме провокират и те, мнозина от тях си отидаха, от сърце и прощава. Пред Бога говоря. От сърце и прощава и Господ да им прости. За да бъдем и в мир. Както са живи, така и са спочинали. Това е което ние можем и да направим. От сърце да им простим. Но помнете това, не се заблуждавайте, че те ще станат и ще ядат. Не могат да ядат. Те са духа не яде баници, не яде нищо. Духа не яде. Яде тялото, докато са живи. Защото те нямат тела. Сънувах сън, че казвам на Терзийски, здравей. Нали сънувам? А той казва, не мога да здравея, защото нямам тяло. Нямам тяло, а здравей е за тялото, не е за душата. За душата е Господ да му прости. И нема нищо страшно. Почина Чичо Милан, той го знае, Чичо. И Христо Власен идва на Бачо Киро и казва, Чичо Милан е починал, Бог да го прости. Те като грахнахите, как така Бог ще го прости? Е, какво да кажа да го осъди ли? Какво се плащите от тая дума? Господ да му прости. Какво се плаща? Той изключи вика, е да кажа да го осъди ли? Бог да му прости. Да, ама след смърт нема покаяние. Еми нема. Ама аз му прощавам и Господ да му прости. Аз му прощавам, който е съгрешил против мене и Господ да му прости. Така че не дейте се паникьос от тая дума. Не дейте се прави на по-големи фарисеи и по-големи светци. Сега Панчо и други казва, аз на лекар не ходя.
Добре, на лекар, щом не ходиш, като ти вадат зъб, няма да разрешават да ти бият опойка. Ще мълчиш да ти вадат зъба без опойка. Щом не признаваш лекарства и, и лекар. Добре, друг има ли да представя? Не кажи. Допускам да ми извадат зъб. Моля? Не допускам да ми извадат зъб. Браво! Тази седмица, кой? Благодаря на Господа. Тъпи болки, но така мъчителни. Но благодаря на Господа, че днес болките ги няма. Слава на Бога! Един ден, пак през тази седмица, имам едни маргаритки и трябваше да премина през тях, ма така да, да направя по-широка крачка. Обаче спънах ли се от нещо, кръка ли в нещо се захвана, не зная какво стана. И виждам, че ще падна. Обаче сякаш някой ме държеше така бавно, така лекичко се опрях на циментовите плочи, защото и лекарката ми е казала, внимавай да не падаш, защото костите са ти много чупливи, много крехки са. Ама сякаш някой, ма така се приземих с ръцете на плочките долу, без да си на ръцете, без колената, без какво беше това, не зная, благодаря на Господа. Теми Господ е хванал, така и те е познал лекичко. Да, направо ме подхвана. Добре, а кажи. А Росени и ти искаш ли това, кажи. Значи искам да благодаря за Божията намеса днеска в живота ми. В резултат на физически труд имах един проблем с окото. Аз по принцип съм диагностициран с дегенерация на ретината. И причерня ми от към лявото око, отслабна зрението и се появи някаква прозрачна ивица, която вибрираше и не се махаше. И аз отчаяно се хвърлих после в молитва и минути или секунди или след молитвата това нещо изчезва. Благодаря на Бога. Слава на Бога. Казвай, Русе. Малко по-силно. Имам основание да смятам, че има проклятие в моя живот. Може се за някои неща, става точно обратното. И Бог да ми покаже причината и да... Амин. Да го разчу. Важен е въпросът. Кажи и сестрата. Галавина ме помоли в понеделник ще излагат нова става. Галавина. Добре. Понеже имам пророчество от някаква сестра, тя ми казва, като е ходила при нея, че ще тича и ще ходи. Да се помоли, Бог да покаже ние да се видим. Добре, друг. За Теодор, за мир. За кой? Теодор, за мир. Спокой, още не. Пищи ли нощо, бре? Добре. Заради се, но свързваме го с детската градина, защото сега като беше ходи и не ходи е по-спокойно. Иначе са едни истерични такива прояви, дето просто Бог да го успокои. Милост Господи. Заплавен. Ще дам едно свидетелство, но искам да кажа един стат за сестрата. Всичко в Божия храм се освещава от този, който го обитава. Значи, аз съм чул, че свещеници си взимат от наговата от такова и красивеността пак си взимат. Нали? Но в Божия храм се освещава. Исках да кажа, във Франция бях много болен за едно причастие, едно свидетелство. Аз съм го казал, но понеже има причастие, да повярваме, че Бог сега действа. Бях болен и жена ми, връщам се от работа, неделя сутрин бях на някакви смени там, неделя сутрин се връщам, викам, не мога да отида на църква. Казвам, дай да отидем с кола, да тук някакво пресече. Казвам, глава ми боли, притискаме, температури, не се чувствам добре, не мога да карам. Абе тук е съвсем близо, от болните имат нужда от лекар. Викам, добре, дай да отидем с мие го разхаря. Отидох и в началото започва причастието, от самото начало. Взех причастие и съм се настроил, Господи, сега и сега искам да видя това чудо, да стане чудо. Моля да подейси в мен, обаче нищо не става. И викам, Господи, да бъде воля ти, аз какво да направя? Седнах си на стола и по едно време се заслушах в проповедта на пастора. И както се слушам в проповедта, по едно време някой сякаш свали от главата ми тежка шапка.
като че някаква каска от метал и я хвърли на земята. Всичко впикна около очите ми се отвориха. Знаете как те притиска, как чувстваш температура. Всичко изчезна в миг на око и викам, Господи, благодаря ти. Аз не очаквам вече, не бе се настроила. Не очаквам, но слава на Бога, така че настройте се сега, че по време на причастие някой от вас с Божия помощ могат да получат изцеление. Всички имаме нужда от Божията намеса в живота си. Господ да ви благослови. Амин. Друг има ли? Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят и за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших, с думи, мисли и дела, волно и неволно. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, които са съгрешавали против мен. Били живи или покойници. И те моля и ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. И прародители. До трета и четвърта рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете. От неправдите, от беззаконията, от пороците. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, моля те, унищожи проклятието. И замени го с благословение. Защото ти на Голгота на кръста взема моите проклетии върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклевания, магьосничества и други сатанински дела, унищожи ги, Господи, защото е писано за Теб, че Син Божий ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, моля те, унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. От духът на лъжепророка. От духът на Антихриста. И от всичките им служители. И от всичките им нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. И във вечността. Да бъда с Теб, Господи Исусе Христе. И с Твоите свети.
И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Унищожи всяка демонична връзка с моето. Унищожи всяка демонична връзка на дявола с моя дух. Унищожи всяка демонична връзка на дявола с моя дух. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери тялото ми. И изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Амин. Амин. Аз се молим. Господи, слава да бъде на името Ти. Алелуя. Събрани сме в Твоето име, Исусе, да си спомним за Твоята смърт, да, Господи. За Твоите мъки, за Твоите страдания на Голгота, на кръста. Да, Господи. Господи, ние много често говорим, но не си даваме сметка какво си живял Ти за мен и за моите брати и сестри на Голгота. Да, Господи. Сега ни помогни. Да, да помним Твоите страдания, Амин. Да помним Твоята смърт и да не те нараняваме отново и отново. Молим те да ни помагаш да се пазим от греха и Ти ни пази от греха. Амин. Господи, съжаляваме за всичко, което сме Ти оскърбили. Молим те, Отче Святи и Праведни, Татко наш, Творецо и Господарю на Вселената, погледни на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Господ Исус Христос и помилвай ни и благослови ни, Господи. Амин. Моля Те, благослови всяка душичка, да, която ще пристъпи да пие от кръвта на Исус и да яде от тялото на Господ Исус Христос, Твоя единороден и възлюблен Син. Амин. Молим и Ти, Душе Святи, Душе на истината, Утешителю, Животворящи Душе. Амин. Чрез силата в името на Господ Исус Христос, сега Те моля, мини от глава на глава. Амин. И изпълвай ни с Твоето присъствие, да, Господи. С Твоята сила отгоре. Алилуя. Нека Твоята сила да минава през главите ни до петите ни. Алилуя. И всяка болка, всяко страдание, всичко това, което е нечисто, изгори, Душе Святи. Амин. Чрез Твоето присъствие Те моля, изцерявай, премахвай главоболия. Да, Господи. Изцерявай очи и възстановявай зрение. Изцерявай уши. Изцерявай кости и стави. Изцерявай бели дробове. Изцерявай трахеи. Изцерявай панкреаси. Изцерявай храносмилателна система. Изцерявай бъбреци и жлъчки. Изцерявай черни дробове. Изцерявай кожни заболявания. Изцерявай генитали. Молим Те, изцерявай и психични, душевни заболявания. Освобождавай насилваните от дявола. Развързвай ония, върху които дявола ги атакува с натрапчиви мисли и чувства. Молим Те, Господи, за Диан. Освободи го от тия чувства. Освободи го това желание да сложи край на живота си. Освободи го от дух на смърт. Молим Те за всички ония, които ги атакува такъв дух. Освободи ги от дух на смърт. Защото Ти носиш живот и то живот в изобилие. Сине Давидо, смири се за всички тия хора, които прочетахме имената им. Преди да ги прочета, Ти ги знаеш. Преди да се напишат тия списъци, Ти ги знаеш. Ето ние ги издигаме пред Твоя небесен престол, Творец и Господар на Вселената, и Те молиме.
нека бъдат прети като писмени молби пред Теб. И заповядай на Твоите ангели да изпълнат желанията и молбите на моите брати и сестри. Господи, смили се за Твоя народ. Молим Те, благослови страната ни и народа ни. Молим Те, ако има и трябва да дойдат наказания върху България, с природни бедствия, земетърси, наводнения, пожари и други бедствия и катастрофи, молим Те да няма жертви. Не допускай да загиват наши сънародници в България и в чужбина. Амин. Там, където са пръснати по целия свят, бъди с тях, ръководи ги, пази ги, помагай. Алилуя. Слава да бъде на името Ти. Мир и радост дай в душите на Твоя народ. Нека да се запяват хубавите сионски и духовни химни в душите ни, изпълвани с мир и радост, души святи. Слава да бъде на името. Молим Те за тежко болни. Молим Те за Кристина, развържи от бесовете. Молим Те за здравка и цария. Молим Те за Емилия и Кристина, двете момичета, болни от шизофрения. Духове на шизофрения, в името на Исус напуснете телата им. Господи, помилвай ония, които са в отеснение, които са по болничните легла и не могат да дойдат между нас. Да, моля Ти и цели всички наши сестри в Господа от щитовидните жлези. Господи, много наши сестри боледуват. Не знаеме, може би от радиацията. Ти знаеш, но Ти можеш да ги цариш, защото Ти си сътворил всеки орган и всяка клетка в човешкото тяло. И цари ги, помилвай ги, Господи. Защити ония, които са изцерени и опази ги, да не тръгнат по крив път, да не би да бъдат увредени отново. Молим Те за Росен, молим Те за Ясен, молим Те за други наши брати и сестри, които имат проблеми и искат да имат семейства. Господи, това е съвсем нормално. Младите хора да имат семейства и затова Те молим и за всички наши сестри и братя, които нямат семейства, а искат да създадат такива семейства, срещни ги. Ти си Световникът, Ти ги събери. Господи, чуй желанието на сърцата им и вярвай, че това е по Твоята воля. Благослови ги с семейства и домове. Моля Те за ония, които ги е страх да дойдат или се срамуват да дойдат между нас. Говори на сърцата им или се плашат, че ще ги презрем. Моля Те, открием, че ще ги приемем и ще им се зарадваме. Да се върнат в църквата, да не търсят утеха в света, да не търсят утеха в дискотеките, защото няма да я намерят. Утехата е при Тебе. Господи, благодарим и Ти. Ти си вратата на овците, тая врата все още е отворена и ние сега желаеме да влизаме и да излизаме през тая врата. И вярваме, че Ти ще ни намериш и паша. Слава Тебе! Благодарим и Ти! Със страх и трепет пристъпваме към Твоето тяло и към Твоята кръв. Господи, да не ни изгориш! Господи, да не стане така, че да пострадаме, както пише апостол Павел. Мнозина са болни, а и мнозина починали, понеже не различават Господната чаша от бесовската чаша. Господи, милост за такива брати и сестри, които объркват Твоята чаша с чашата на окултисти, на дановисти и други еретици. Господи, прости им, очисти и опази ги. Слава да бъде на името Ти. И Те молим за всяка нужда, за всяка тайна молитва, за всяка молитва, която беше пренесена тук за изцерение на болните. Бъди милостив, Господи, според Твоята щедрост, бъди милостив
и отговори на всяка нужда. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, да се молиме Отче святи и праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Богото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплътил от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и брат на нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Слава, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Комуто се поклани и ославим на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за упрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Отче свят и праведни, благодарим Ти, че има достъп до Твоя благодатен престол, чрез Твоят лъжибен Син, който разда за бъсъка и откри престолът на Твоята благодат, да Ти казваш слава. Престол на многообразната Божия благодат. И сега се молим, Отче благи, за тези люди, тези дрехи представляват Твоите тела. Те са обредени. Ние не знаем причините, но Ти знаеш. Но ние знаем от Твоето слово, че няма праведен човек на земята, който да живява и да не се грешава. Но ние знаем от Твоето слово, че Твоят възлюбен Син, Господ Исус Христос, понесе на Голготският кръст не само нашите грехове и престъпления, нашите болести, нашите немощи. И казваш словото си, в неговите рани ние си изцелихме. И сега, Отче благи, тези люди са изцелени в раните на Господ Исус Христос. И сега ти се молим да действа с духа си в сърца. Амин. Да възбориш тази вяра, че те са изцелени в раните на Господ Исус Христос. И ти се молим, Отче благи, да изпратиш Твоето слово върху тези люди. И казваш често само да се изпращаш Словото си и то ги изцелява. И ти се молим да изпратиш Твоето слово и тези люди да бъдат съвършенно изцелени. Духове лукави болезни, които причиняват тези страдания,
Заповядам ми в името на Господ Исус Христос. Напускайте това ти. Напускайте душите им. Напускайте духовете им. Напускайте теми. Напускайте техни домове. Амин. Идивайте там, където Господ е предлъг място за вас. Не се връщайте никога. Не увреждайте нищата. В името на Отца и Сина и Святи Дух. Съвършено дело за слава на Господ. Амин. Така, може да седнете. Ако има питания, да бъдат изповядани. Само знаем за... Как съм кой ще рекал тук на самоубийство, май се може. Ял. А виждам цеп на някакво оръжие, брат. Цеп. Такъв черна цеп, насочена и така. Не мога да бъдат пистолет ли е пушка, ли е цеп на оръжие. Майката къде е на дял? Да не би, да е ти, некой да го е клел, да не си проклела. Аз ли? Него, да. Никога. Той да не е клел. Той да е проклинал. Това не знам, знам, че да е клел. Ами кажи му, ако е проклел, да се отрича от думите си. На времето баба Майко е родила при Ванга. Не, тя може, тя се отговаря за себе си, ама той да не е клел. Това не знам. Защото като изговаряме клетва, тя първо поразява нас. Нали? Като кълне. Може, без да иска да е проклел. Кажи му, попитай го. И ще продължим да се молим. За брат Пантелей видях, че държи секира. Какво? Държи секира, брат Пантелей. Ето, от тук съм го записал. Държи секира. За Красимира и Доротея виждам едно шарено куче, къдраво. Средно голямо се разхожда напред назад. Ами трябва това кученце да го удари тя и да го изгони. Ако влезе в апартамента едно куче улично, ще го търпите ли там? Няма да го търпите. Това е тук, тя трябва да го, пъти. Махай се от мене, дете искам дух на алкохол. Сега нека казват, няма дух на алкохол. Добре, дух на алкохолизма. Нали? Махи. Така, за Диан, който има дух на такова на смърт, властва в него. Значи, да. Това, което виждам, е автомобил, който се движи в тъмен тунел на габарити, без, на практика без светлини. Запали светлините. И второто... Запали кой, къде беше той, къде отиде? Запали свеща, казва, има една песен, брате, запали свеща. Запали светлините, ходи в светлината и тия неща няма да те атакува. И после, накрая пак се моли за него, виждаме едно разпятие, т.е. Исус се разпна за неговите грехове. Ама и ние трябва да се разпадем и за него. За вярваща сестра, която се е оженила за невярващ мъж, да. Също секира виждам. Еми, радвате се до корена на дърветата, дърво, което не дава добър плод, отсича се и се подлива в огън. Това е човек, когато се обмъжвате за невярващи, я предупреждавам. По-добре ще живеят двама невярващи, отколкото вярваш и невярваш. Защото това са два свята, това са два духа. Двама атеисти ще живеят добре, по-добре, отколкото атеисти и християни. Защото това са два духа, те не могат да се търпят. Така, за двама каращи се братя. Да. Виждам две лавити са се хванали и се бият. Кои са лавиците?
да не са жените. Да не е войната между жените и те покрай те. Така. За българите в чужбина. Виждам маргаритка на зелена морава. Така, за жените болни от щитовидна жлеза, виждам Йоанна да се моли на колене, значи и останалите, които са така болни, да коленичат и да се молят. Самите те да викат, Господи, изцери щитовидната жлеза, изцери това, изцери крака, изцери. Искащите да имат партньори. Да бъде Божията воля, това чува. Молите се, Господи, искам да си имам другарка, нека бъде Твоята воля. Искам да си имам другарка, нека бъде Твоята воля. А да разговаряте непременно. Не, ето сега тази жена се оженила, непременно искам да се оженя. А то не е вярваш. Ами да имам мъж да им замеси. Отива сега и той се пропива и ето трагедия. Понякога самотата, липсата на партньор не значи самота. Това е истина. Защото женената жена и мъжената жена и женения мъж се грижат за партньора си на първо место. Добре, Панчо, аз да ви кажа, копнея за самота. Аз копнея да не ме безпокои никой. Но не мога, от време на време включвам телефона и само за 2 часа говорих 1.5 часа. Като го включа за малко, веднага ме атакуват. Много ви моля, засичам 20 минути, 30, 40 минути. Какво има да ми обяснявате 30-40 минути? Та за синовете, та внучките, та правнуците, та мъжете на новице, та то не вярва, по не вярва. Моля ви се, намалете, ако искате да ми отворен телефона, иначе го изключвам. Не може цял ден, цял ден ми се надуе главата. Преседнете ми се обади сестра Стела от Плевен. Я забравих. Кой? Сестра Стела от Плевен, търсят те за съвет. Молила се продължително за някакви нейни проблеми, там за разчупване на проклятия и сънувала сън. Не разбрах сега, една или две бутилки олио сънува и едната бутилка паднала с олио. Ама не разбрах дали се разлява. Знам това. Символ, олиото е символ, може би, на Святия Дух, оскърбени Святия Дух. И дошли тук в София за тях и за един родинък, купуват апартамент някакъв в Люлин. Тя си харесала на кожилище, обаче е номер мобил 666. И ме пита какво да прави. Викам, аз си отворя Библията, вижда ли има такава страница, аз не мога да дам съвет. Ако ви се случи 666, не се притеснайте, бе, то е цифра. На Рейган си купил вила. И като наредили това числата, му се е паднало 666, ама той ще е изложил на него, затова на него се е паднал. И той е заповядал отново да се изтрият всички номера и да се прескочи 666 от 665 на 667 и да няма такова число. Ама то го има, ние не можем да изтрием и числото сега. То си го има. Ако тя си е написала това число и го е приела, не се плащате от числото, бе. Вие като видите 660 и паника сега. То е число. То е число на името на Антихриста. Но ако се поклониш на Антихриста, тогава има опасност. А че има леко число 600, не се плащате от това число. Добре. Исках само да кажа за грехите, тези, които са болни, да четат псалмите. Да, имат възможност. Брат Димитър заповяда. Или тук, или там.
Но искам да ви кажа нещо за закона. Тези, които смятат, че спазват закона, не могат да го опазват. Знаете ли защо? Защото законът е много строг. Като се затвори вратата на пътната врата или сега апартамента, вътре, ако някой работи в събота, нарушава закона. Син, дъщеря, брат, що ме вътре в този двор или в тази къща и работи, знаете ли какво е наказанието? Да го убиете с камъни. И може ли да го спазите? Не може. Тогава защо казваш, че пазиш закона? Господ иска да живеем според Неговия закон. Но Той го спазва закона и ни казва, по този начин ти ще живееш. Какъв е законът? Свят. Защо? Защото Бог е свят. Това е основната негово битие. Той е свят. Спомните ли си песента на серафимите, които пеят? Знаете ли какво значи серафим? Горящ. Те носят Божият престол. Херувимите са отгоре, но серафимите носят Божият престол. Те са връзка с Него. И какво говорят за Него? Свят. Нещо друго? Нищо. Нищо. Свят. Законът е свят. Защото е Божий закон. Законът е какъв? Праведен. Законът е свят, законът е праведен, законът е съвършен, защото Бог е съвършен. Законът е добър, защото Бог е добър. Но законът е духовен. Запомните ли ги? Свят, съвършен, праведен, добър, духовен. Такива ли сте вие? Аз не съм. Но един го изпълни. Това е Господ Исус Христос. Той изпълни закон. И понеже законът е добър, а това значи важи за всички, а Той е от святият Бог, Той си спазва законът. Той спазва законът, който е дал. Иска ние да го спазваме. Защото Той го спазва. И понеже законът е добър, отнася се за всички, Христос понесе наказанието от закона. Защото се отнася и за грешникът. Той стана грешник като мен и като вас. И какво гласи законът? Душа, която съгреши, ще умре. И Той умря за мен, умря и за теб, за да спази закона. Защото Той още в началото какво казва? Не съм дошъл да наруша, но да изпълня закона. И Той го изпълни. И сега иска да си спомняме за това, което Той извърши за нас. Че Той изпълни закона. Умря за нас и за всички нас. Затова Той изпълни закона за мен, Той изпълни закона и за теб. Иска да му вярваме, че го е направил за мен и за теб. Затова чрез Него ние изпълняваме закон. Сами не можем, но чрез Него изпълняваме закона. Защо? Защото го е вложил вече вътре в мен, вътре в теб. Така казва Той. Ще сложа закона си в сърцата. Ще го напиша вътре, в сърцето. И този закон, написан вътре, изпълняваме, понеже Той го изпълнява.
Това е разликата между християнството и всички други вери, които се проповядват. Всичко това, което Бог иска от мен, Той го върши в мен. Той го върши. А иска оттам да вярвам, че го прави заради мен, защото ме обича. Това е основната изява на Бог. Бог е любов. Той ме обича. Но тази любов е свята. Това искам да запомните. Божията любов е свята. И тя изгаря всичко, което е нечисто, което е грях. Та е любов. Тя пламти. Тя пламти в сърцето на Бога Отца. И сега, като си спомняме за тези страдания, Бог Отец вижда своят син. Разпнат на Голготският кръст. И тази кръв се стича от неговите рани за мен и за теб. Това е, което Бог вижда. Бог Отец вижда своя си, че страда за мен и за теб. Аз вярвам, че е така. И неговото сърце се възпламенява в това, което той вижда, че го върши от любов към мен и той ми прощава греховете. Това е, което става на Голготският кръст. И ние виждаме, че Бог Отец и сега вижда тази кръв, която се пролива от неговия син. Така пише Словото. Видях пред алтар, пише в Откровение апостол Йоан. Агнето като заклан. Това вижда Бог Отец. Той вижда страдащия негов син заради моят и твоят грях. И това възпламнява неговото сърце. Той изказва милост към мен, защото вярвам, че това е неговия син, който страда заради мен от любов към мен. А той изпълнява законът, който е издал. И така, ние тази вечер ще си спомним онова, което Христос претърпя на Голготският кръст. И така, когато са събрани вярващи апостолите, Христос извършва онова, което ни наричаме Господне вечерем и четем в Словото. И когато ядеха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи. И като го даваше на учениците речи, вземете, яжте, това е моето тяло. Взе и чашата и като благодари, даде им и рече, пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Но казвам ви, че сега няма вече да пия от този плод на лозата. До неден, когато ще го пия с вас нов от царството на Отца. И като изпяха хим, излязоха на Елеонският хълм. Амин. Нека се благодарим. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги, во веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа по Божието Святости, по 7 и по 10 пъти тя даде. Амин. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. На зелени пазбища му успокоява, при тихи години завежда, посвежава душата ми, води ме в прави пътеки заради името си. Дай долината на мрачната сяко походи не се уплаша от зло, защото ти си с мене, твоят жезъл и твоята пияда те ме утешават. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми, помазал си с мило главата ми, чашата ми се прелива, наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги до моя Господен.
ние и нашите домове, защото е писано, повярвай Господ Исус Христос, ще се спасиш ти и дома. Амин. Господи Исусе, ти сте Сине Божие, ние сме от повярването. Стори Господи, според както ти си казал, защото Твоето Слово трае до века. Помоги ни, Господи, да те следваме, да те слушаме. Най-вече ни дай сили да не се грешаваме, Господи, да не те наскърбяваме и да не страдаме. Моля те, Господи, изпълвай ни с сила отгоре, за да можем да устоим и да устояваме във всичко това, що има да се случи, Господи, около нас и в нас. И всичко това просим и молим в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Амин. Седнете. Това е заповедта, която Господ Исус Христос даде на учениците. И на Христос Лука записал, това първете за мое възпоменание. Христос иска да помни Неговите страдания. Да помним това, което Той претърпя. Има един стих, много кратък, в Йоанна 19 глава, 1 стих. Пилат взе Исуса и го уби. Боят беше нанесен от римските войници. Бичуване, казва евангелист Матей, ще го бичувам. Бичовете бяха изпетени волски жили и ремъци, завършващи с соломи парчета или щупени кости. И всеки един удар се вдивал, разкъсвал телото на Господ Исус Христос. Удрите, ако бяха от страна на юдеите, те трябваше да спазват закона 40 удара без един, но това не бяха юдеи, а бяха римляни войници. И някои смятат, че са били нанесени повече от 80 удара от бици. Изследователи са разглеждали писанията на людите, които са описвали тези страдания, че панчетата, олово или костите са разкъсвали до откриване костите на гърба. Е това е моето тяло, което за вас се дава. Господ иска да помним това. Разкъсано, разломено за моят грях и твоят грях. И оттам, от каменото настилище, по пътя до Голгота тази кръв се стичала, за да покрие грехът на света. А по Йоан Кръстител казва, ето Божият агнец, който носи грехът на света. Носи моят грех, носи твоят грех и го носи да се прикове на Голготският кръст. Там стана разплат, развръзката. Завръзката стана в Едем, а развръзката стана на Голгота. Там се развърза. Там беше платен грехът. Там получихме вечният живот. Защото Словото казва, заплатата на греха е смърт. Там бе платена заплатата за моят грях и за твоят грях на Голготският кръст от Христос. А Божия дар, да, който ни даде Бог Отец заради Господ Исус Христос,
е вечен живот. Ние получаваме Божия дар. Но този Божий дар коства на Бога Отца смъртта на Неговия Син. И Той иска да помним това. Дарът ни обогатява, но Той коства смъртта на Господ Исус Христос. Това Той иска да помним и да знаем цената, която бе платена за грехът. Смъртта на Господ Исус Христос. Той възкръсна за едно престъпление, беше получено едно наказание, но живеят вече не носи наказание, той носи радост, той носи благословение и това ни се дава от Господ Исус Христос. Защо? Ами обичане е това, дава отговор, няма друг, обичане. Бог толкова се възлюби света. Даде. От любов към мен, от любов към те. И Христос иска да му вярваме, че е така, че това е резултат на Неговата любов към всеки един от нас. Иска да помни това. Поради голямата любов, защото Бог ни люби, жертва сина си. И затова когато си спомняме, когато вземе от хлябът, когато вземе от чашата, да заставаме, че това не е нещо обикновено. Господ освещава всичко, защото Той е свят и всичко това, което е от Него, Той е свят. И приема само святи неща. Затова не се опитвайте да направите нещо, което ще бъде добро за Бога. Няма да бъде. Защото ние сме обърсени от греха. Това тяло трябва да изгние, да изчезне, да се освободи от греха. А духът е обновен чрез действието на Божия дух. И унищожаваме моментът, когато ще бъде наново възстановено. И този момент ще бъде, когато и Христос ще извърши тази Господна вечеря във вечността. Така казва Той, няма да го пие, докато донесе какво ново се изпълни в Царството на Бог. Това ще бъде първият момент, когато започва царството, чрез тази възпоменателна Евхаристия, благодарствена вечеря, чрез която Бог е предупил людите за своята вечност, защото за това ни е създал да бъдем заедно с Него. И сега да пристъпим с дух на покаяние, че ние сме грешници, ние сме причината Христос да страда, но с дух на благодарност, че въпреки нашите грехове Бог ми обича и ние благодарим. Това е Евхаристия, Евхристо, значи благодаря. Цялата служба на гръцки се нарича Евхаристия, благодарствена служба. Благодарим на Бога за Неговия неизказан дар, за Неговата жертва, за Неговото спасение, за Неговата безгрешна бащина любов. И така, през нощта, когато Христос бе предаден за хляб, благослови, разчути, рече, вземете ящи. Това е моето тяло. Това е тялото на Господ Исус Христос. И апостолът иска да правим разликата, защото това е трапезата Господ Исус Христос. И тя няма нищо общо с бесовска трапеза. Ако някога сте ходили и си вършили неща, сега е момента да ги оставите, да ги изповядате. Защото ходене при врачки, гледачки, при знахари,
при екстрасенси, участваме в спиритични сеанси, гадане по вътрешно на животни, леяне на осък и на лово за здраве. Всичко това участване в спиритични сеанси е бесовска трапеза. И апостол казва, нямат нищо общо. И ако смесваме нещата, ако не сме изповедали това пред Бога, ние участваме, като не правим разлика. И тогава ще си носим последствията. Словото предупреждава. Щом не правиш разлика, щом смесваш нещата, ще си носиш последствията. Защо? Бог освещава тези дарове. И ако в мен има грех, какво ще стане? Ами грехът ще изгори, а тялото му ще се разболее. И затова апостол предупреждава, мнозина от вас са болни, а някой почива. А ето Божията милост пак. С това казва, биваме наказвани тук, за да не бъдем осъдени в предвечност. Що? Ами вярваш, че Исус е Божий син, вярваш, че умра за твоите грехове, ама си съгрешаваш, защото той е милостив и не правиш разлика в нещата и грехът изгаря. Какво трябва да правим? Ми съветвам да последваме съвета на апостол Иоанн. Той казва, ако речем, че нямаме грях, лъжим себе си. Истината не е в нас. Ако кажем, че не сме съгрешили, правим Бога лъжец. Той казва, че сме грешници. Но ако изповядаме греховете, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Амин. Амин. И сега, през нощта, когато Христос бе предаден, взе хляб, благослови, разчупи, рече, вземи и ящи. Това е моето тяло. Добре, благодарим за хляба. Отче святи и праведни, благодарим ти, че ни даваш възможност да си спомним за страданията на твоя разбиране, да участваме в неговата трапеза. И святи се молим, Отче Благи, както бе издигнал телото на Господ Исус Христос, и така издигаме този хляб. И ти се молим, благослови свети хляб, благослови свети людите, които ще вземат, за да бъде за изцерение на телата ни. Защото ти казваш словото си, в неговите рани не си изцерихме. Благослови свети хляб. Благослови свети людите, които ще вземат дома ни в неговото име. Амин. Исус им рече, истина, истина ви казвам. Ако е дете плътта на човешкия син и ни пиете кръвта му, нямате живот в себе си. Който се храни с плътта ми и пие кръвта ми, има вечен живот. И аз ще го възкреся в последния ден. Защото моята плът е истинска храна и моята кръв е истинско питие. Който се храни с моята плът и пие моята кръв, той пребъдва в мен. И аз в него, както живеят Отец, ми е пратил, и аз живея чрез Отца, така и он е, който се храни с мен, ще живее чрез мене. Той е хлябът, който слезе от небето. Он е, който се храни с този хляб, ще живее до века. А не както бащите ви ядоха и избраха. И тъй, мнозина от учениците, като чуха това рекове, тежко е това учение, кое може да го слуша.
това ли ви се съблазнява? Това какво ще речете? За болното. За болното. А след вечерата Исус съвсе чашата. Бог Господи рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на нови завет, като се пролива за прощаване греховете на младина. Да благодарим за чашката. Очи святи и праведни, благодарим ти за тази скъпоценна кръв, която твой възлюбен син на Голготският кръст. И сега ти се молим, Отче благи, благослови освети чашата. Благослови освети людите, като ще пият от нея. И както ни удостояваш да участваме в трапезата на твой възлюбен син, и ти се молим да удостоиш да участваме в неговото царство. Защото кръвта на неговия син ни очиства от всеки грех. Сега ти се молим тази кръв наистина да очисти греховете ни и да ни постави от Тебе. И ни Ти благодарим, Отче благи, и Ти се моля, благослови освети чашата, благослови освети людите, които ще пият от Тебе в реговете ни. Амин. След вечерата Исус и чашата благослови рече, пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Много юнци ми обиколиха. Силни васански бикове ме окръжаха, отвориха срещу мен устата си, като лъв, който краби и реве. Разлях се като вода, разглобиха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като восък, разтопява се всред вътрешности. Силата ми изсъхна като черен и езикът ми прилепна за челюст. Иди си ме свел в пръста на смъртта, защото кучето ми обиколиха. Тълпа от злодейци ме окръжи. Прободоха ръцете ми и нозете ми. Мога да преброя всичките си кости. Хората се взират в мене и ме гледат. Разлях се като вода. Разделиха стреките ми. И за облеклото ни хвърлиха жреби. Не изкриви лицето си от слугата си, понеже съм в отеснение. Бърже ме послушай. Приближи се при душата ми и изкупи ме. Изкупи ме поради неприятелите ми. Ти знаеш, как ме охоряват, как ме презират и посрамяват. Пред Тебе са всичките мои противници. Укор съкруши сърцето ми и страдам. А чаках да ме пожали някой, но нямаше никого. И утешители, но не намерих. И дадоха ми жлъчка за ядене и в жаждата ми ме напоиха с оцет. Толкова бе прохлаждало лицето му, повече от лицето на който е бил човек, и образът му от образа на който е човешките синове. Така той ще удиви много народи. Царете ще затварят устата си пред него, защото ще видят онова, за което не им се е говорило, и ще разберат онова,
което не са чули. Кой е повярвал известието ми и на кого се открила мисълта Господи, защото израсна пред него като отрасъл и като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличие, те да го гледаме, нито красота, те да го желаем. Той бе презрян и отхвърлен от човека, човека на скърби и навикнал на печала. И като човек, от когото отвръщат хората лице, презрян бе и за нищо го не изчетва. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари, а и го счетохме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Но той беде наранен поради нашите беззакония. Беде поради нашите престъпления. На него дойде наказанието, докарващо нашият мир. И с неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се заблудихме като овци. Отбихме се всеки в своето. И Господ възложи на него беззаконието на всичко ни. То бе обредявано, но смири себе си и не отвори устата си, като агне водено на клане и като овца, което в престригачите си не издава глас. Така той не отвори устата си. Чрез обвинителен съд биде грабна, а кой от неговите род разсъждаваше, че биде отсечен от земята на живите, поради престъплението на моите люди, върху които трябваше да падне удар. И определиха гроба му между злодеите, но по смъртта му при богатите, защото не беше извършил неправда, нито имаше измама в устата. Но Господ благоволи той да бъде бит, предаде го на печал, като направиш душата му принос за грех. Ще види потомството, ще продължи дните си, и онова, в което Господ благоволи, ще успее в ръката. Ще види плодовете на труда си и ще се насити душата му. Праведният мир, служител, ще оправдае мнозина чрез знанието им за него и то ще се натовари с беззаконника. Затова ще му определят ляло между великите им и той ще раздели корист със силните. Aleluya.
който чрез кръвта на единият вечен завет е въздигнал от мъртвите великия пастир на усите, нашия Господ Исус. Дано ни усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършим Неговата воля, като действа в нас това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, Комуто да бъде слава по вечни векове. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С щедата ни. Амин. С църквата си на това място. Амин. С църквата си в цялата наша страна. И Христовата църква по целия свят. Слай през вековете на век. Амин. Амин.